Четвърта глава. Край Малта. Докато ставаха последните събития, които засягаха много отблизо Петър Батори, неговото здравословно състояние се подобряваше с всеки изминат ден. Раната му вече не го безпокоеше, тъй като беше почти зараснала. Но колко ли страдаше Петър, когато мислеше за майка си, за Савина, която смяташе, че е загубена за него? Майка му не биваше все пак да я оставят с впечатлението, че син и е умрял. Затова решиха да й съобщят предпазливо истината и да я доведат при него в антекирта. Един от агентите на доктора Фрагуза получи нареждане да не я изпуска из очи, докато Петър се възстанови напълно, а това нямаше да се забави. Що се отнася до Савина, Петър се бе заклел никога вече да не говори за нея на доктор Антекирт. Но как би могъл да я забрави, дори като мислеше, че тя е сега жена на Саркани? престанал ли бе да я обича, след като узна, че е дъщеря на Сейла Сторонтал? Не. Танима Вина беше отговорна за престъплението на баща си, а все пак това престъпление бе изпратило Иштван Батори в гроба. От тук и онази вътрешна борба, чието страшни и неспирни фази би могъл да опише само Петър. Докторът чувстваше това. И за да даде друга насока за мислите на младия човек, той не преставаше да му напомня възмездието, за което се налагаше да си сътрудничат. Издайниците трябваше да бъдат наказани и това щеше да стане. Не бяха решили още как да се доберат до тях, но щяха да се доберат. Хиляди пътища към една цел, повтаряше докторът. И ако беше необходимо, той щеше да измине тия хиляди пътища, за да я достигне. През последните дни на оздравяването си Петър има възможност да се поразходи из острова Пеш или с кола и да го разгледа. Той бе наистина възхитен от това, в което доктор Антекирт бе превърнал малката колония. Преди всичко се работеше усилено по укрепленията, които трябваше да защитят от нападение града, застроен в подножието на Конуса, пристанището и самия остров. След завършването на тези строежи, никакъв неприятелски кораб не би могъл да мине през кръстосения огън на дългобойните оръдия. Електричеството щеше да играе важна роля в тази отбранителна система за възпламеняването на турпилите, които защищаваха протока, и за самото обслужване на батареите. Докторът бе успял да получи поразителни резултати от този двигател, на който принадлежи бъдещето. Една централна станция, снабдена с парни двигатели и съответни котли, притежаваше 20 динамомашини от нов, много усъвършенствован вид. Те произвеждаха електрически ток, който специални акумулатори с високо напрежение доставяха на различните служби в Антекирта за разпределение на водата, за осветление на града, за телеграфа и телефона, за железопътен превоз по крайбрежието и във вътрешността на острова. С една дума, докторът, подпомогнат от сериозното учене на млади години, бе осъществил едно от желанията на съвременната наука – пренасене двигателна сила на разстояние чрез електричество. После, благодарение на този толкова удобен двигател, бе построил лодките, които вече споменахме, и на обикновено бързите електрици, които му позволяваха да се придвижва с бързината на експрес от единия край на Средиземно море до другия. Тъй като за парните машини, които служиха за производство на електричество, бяха необходими каменни въглища, в складовете на Антекирта винаги се намираше значителен запас от тях, непрестанно подновяван с един кораб, който ги вземаше направо от Англия. Пристанището, зад което се издигаше амфитеатрално малкото градче, беше естествено, но в него бяха направени големи подобрения. Два насипа и два вълнолома го защищаваха от всякакви ветрове. Водата беше достатъчно дълбока, дори до самия Кей, така че флотилията на Антекирта беше в пълна безопасност при всякакво време. Тази флотилия се състоеше от плътноходната яхта Саварена звезда, парахода, предназначен за доставяне въглища от Суанси и Кардив, кораба Ферато с 7-800 тона водоизместимост и три електрици, два от които бяха превърнати в турпильори и можеха да допринесат твърде много за отбраната на острова. Звезда това е сборно име, съставено от имената на дъщерята и жената на графа. Бележка на преводача, пристанището, зад което се издигаше антекирта. Така под ръководството на доктора, защитните средства на Антекирта растяха от ден на ден. А това беше добре известно на пиратите от Триполитания и Киренайка. И все пак най-голямото им желание беше да завземат острова, защото той би улеснил намеренията на Сиди Мухамед Ел Махди, сегашния велик вожд на сеноситите звезда. Но като знаеше колко трудно ще бъде подобно начинание, той чакаше удобния случай с онова търпение, което е едно от главните качества на арабите. Неговите намерения бяха известни на доктора и той бързаше с отбранителните строежи. За да се справят с тях, след завършването им, сеноситите би трябвало да разполагат с съвременни разрушителни средства, каквито още нямаха. Освен това, жителите на острова от 18 до 40 годишна възраст бяха организирани в военни части, снабдени с точни скорострелни оръжия, обучени бяха да действуват с артилерия. Имаха отлични началници тази армия наброяваше 5-600 души, на които можеше да се разчита. Звезда мюсюлманско панарабско братство, образувано през 1837 година от Мохамед Ибн Али Ал емир на Киренайка. Бележка на преводача, някои заселници работеха във фермите в полето, но повечето живееха в градчето, получило трансилванското име Артенак, в спомен на имението, което граф Шандор, бе притежавал някога в склоновете на Карпатите. Артенак имаше много живописен изглед. Състоеше се само от няколко стотин къщи. Вместо да ги построят по американски образец, върху планирана площ, с улици и булеварди, измерени с канап или начертани от перото на чертожник, те бяха разположени безредно по хълмистата местност с прохладни градини наоколо, с сенчести дървета над покривите. Бяха застроени безразборно в европейски или арабски стил покрай бистри поточета и скопани с елеватори. Градът беше приятен, прохладен, привлекателен, прекрасен. Град в скромния смисъл на думата, където жителите, членове на едно и също семейство, можеха да участвуват в общия живот, като бяха в същото време спокойни и независими в собствения си дом. Да, щастливи бяха жителите на Антекирта. Уби Бене и Би Патрия, звезда е сигурно твърде непатриотичен девиз – но трябва да го позволим на тези смели хора, отзовали се на поканата на доктора. Нещастници в собствената си родина, те бяха намерили щастие и благосъстояние на този гостоприемен остров. Звезда уби Бене и би Патрия, Лат. Където е добре, там е отечеството. Бележка на преводача, заселниците наричаха къщата на доктор Антекирт Штатхолс, т.е. градски дом. Тук живееше не господарят, а първият между тях тя беше прелесна мавританска постройка с чердаци, с решетки на прозорците, с вътрешен, послан с плочи двор, с галерии, колонади, чешми, с салони и стаи, украсени от сръчни декоратори от арабските страни. За строежа бяха употребени най-ценни материали – мрамор и оникс от богатата планина Филфила, където един инженер, колкото учен, толкова и художник, имаше концесии близо до Номидийския залив, на няколко километра от Филипвил. Тези карбонати се поддаваха великолепно на всички хрумвания на архитекта и под жаркия климат на Африка бяха придобили вече онзи златист оттенък, с който слънцето обагря като художник страните в Ориента. В дъното на Артенак се издигаше стройната камбанария на малка църква, за която същата кариера бе доставила бял и чер мрамор, напълно подходящи за всички изисквания на архитектурата и скулптурата а сините и жълти мрамори с бели жилки напомняха поразително някогашните материали от карара и парус. Извън града, пръснати по съседните хълмове, се издигаха амфитеатрално по-самотени жилища, няколко вили, една болница на по-високо място и по-чист въздух, където докторът, единствен лекар в колонията, смяташе да изпраща тези, които биха заболели. Освен това, по хълмовете край морето имаше хубави летовищни сгради. Една от най-удобните, ниска като малък блокхаус, близо до входа за вълнолома, можеше да се нарече вила Пескат и Матифо. Тук именно бяха настанени двамата неразделни с един Саис звезда, предназначен да им прислужва. Щастие, за каквото не бяха посмели дори да мечтаят. Звезда Саис, араб, прислужник. Бележка на преводача: Добре сме тук, повтаряше постоянно Кап Матифо. Прекалено добре, отговаряше Поант Пескат. Повече, отколкото ни подобава. Знаеш ли, Кап Матифо, ще трябва да се образоваме, да ходим на училище, да спечелим награди по граматика, да получим зрелостни свидетелства. Но ти си образован поант Пескат, възразяваше нашият Херкулес. Знаеш да четеш, да пишеш, да броиш. И наистина, в сравнение със своя другар Пуант Пескат, можеше да мине за истински учен. Всъщност, клетият младеж знаеше много добре какво му липсва. Къде и как би научил нещо, когато бе ходил на училище, както обичаше да казва, само в лицея за шарани във Фонтенбло. Затова сега не излизаше от библиотеката на Артенак, четеше и се трудеше, за да се образова. А през това време. Кап Матифо разместваше с разрешение на доктора пясъка и скалите край брега, за да направи заливче за риболов. Петър Батори, от своя страна, много насърчаваше план Пескат, защото бе оценил необикновената му интелигентност и виждаше, че му липсва само култура. Станал бе негов учител и го напътваше така, че да му даде добро основно образование. Ученикът бързо напредваше. За особената привързаност на Петър към Пуант Пескат имаше и други причини нали момъкът знаеше неговото минало? Нали бе имал за задача да наблюдава дома на Торонтал? Нали беше на Страдоне, когато бе минало шествието и Савина бе отнесена в безсъзнание? План Пескат беше принуден да разкаже неведнъж тези тъжни събития, в които пряко бе участвал. Така че само на него Петър можеше да говори и говореше, когато не можеше вече да сдържа мъката, преливаща от сърцето му. На това се дължеше и по-тясната връзка между тях но наближаваше моментът, когато докторът щеше да започне изпълнението на двойния си план. Най-напред да възнагради, а после да накаже. Това, което не бе успял да направи за Андрея Ферато, починал в каторгата Штайн няколко месеца след осъждането му, той искаше да извърши за неговите деца. За нещастие, въпреки усилията си, неговите агенти не можаха да открият какво е станало с Луиджи и сестра му. След смъртта на бащата, двамата бяха напуснали заедно Ровиню и Истрия, емигрирайки за втори път. Къде бяха отишли? Никой не знаеше и не можеше да каже. Това беше едно от най-дълбоките огорчения на доктора. Но той не се отказваше да намери децата на човека, който се бе пожертвувал за него, и по негово нареждане издирванията продължаваха без прекъсване. Що се отнася до госпожа Батори? Петър имаше само едно желание – да я доведе в антекирта но докторът, който искаше да се възползва от фиктивната смърт на Петър, както се бе възползвал от своята, му бе дал да разбере, че е необходимо да действуват крайно предпазливо. Освен това, той искаше да дочака оздравяващият да възстанови достатъчно силите си, за да може да го последва в борбата, която щеше да предприеме. А, от друга страна, като знаеше, че сватбата на Савина и Саркани е отложена поради смъртта на госпожа Торонтал, бе решил да не предприема нищо преди нея. Един от агентите му в Рагуза го държеше в течение на всичко, което става там, и наблюдаваше къщата на госпожа Батори така внимателно, както и богатия дом на булевард Страдоне. Такова беше положението по това време. Докторът чакаше с нетърпение да се премахнат причините за отлагането. Ако не знаеше какво е станало с Карпена, чието следи бе загубил след заминаването му от Ровиню, Сайлас Торонтал и Саркани живееха в Рагуза, и не можеха да му обегнат. Щом положението беше такова, можем да си представим какво бе изпитал докторът, когато едно съобщение от неговия агент пристигна на 20 август в штат Хаоса по кабела, свързващ Малта с Антекирта. Тази телеграма известяваше най-напред за заминаването на Сайлас с Торонтал, Савина и Саркани, а после за изчезването на госпожа Батори и Борик, които бяха напуснали Рагуза, без да се знаят следите им докторът не можеше да се бави повече. Той извика Петър и не скри пред него нито ред от съобщението, което бе получил. Какъв удар беше това за младежа? Майка му изчезнала, Савина отвлечена неизвестно къде от Сайлас Торонтал, без съмнение все така в ръцете на Саркани. Тръгваме още утре, каза докторът. Още днес, извика Петър. Но къде да търся майка си? Къде да я търся? Той не довърши мисълта си. Доктор Антекирт го бе прекъснал, за да му каже: Не зная дали съвпадението между тези две събития не е само случайност. Ще узнаем дали Сайлас, Торонтал и Саркани имат пръст в изчезването на госпожа Ватори. Но най-напред трябва да намерим тези двама подлеци. Къде да ги търсим? В Сицилия, може би. Спомняме си, че в разговора между Саркани и Зироне, дочут от граф Шандор в крепостта Пизино, Зироне бе споменал Сицилия като обичайно място на своите подвизи, където бе предложил на своя другар да се върнат някой ден, ако обстоятелствата го наложат. Докторът бе запомнил тази подробност, както и името на Зироне. Това беше естествено слабо указание, но при липса на други, можеше да помогне за откриване следите на Саркани и Сайлас Торонтал. Решиха да заминат веднага. Предупредени, че ще придружава доктора, Плант Пескат и Кап Матифо трябваше да бъдат готови да тръгнат с него. Така Поант Пескат научи какви хора са Сайлас, Торонтал, Саркани и Карпена. Трима мръсници, каза той. Така и предполагах. После се обърна към Кап Матифо. Ще излезеш на сцената? Скоро ли? Да, но трябва да изчакаш репликата си. Заминаха още същата вечер. Ферато, винаги готов да отплава, с достатъчно хранителни запаси, с пълни шахти с въглища, с урегулирани компаси, тръгна в 8 часа. Заминаха още същата вечер, от голямото Сиртско море до най-южната точка на Сицилия, където стърчи нос порцио Дипало, има около 650 мили. На този бърз кораб, чиято средна скорост надминаваше 18 мили в час, бяха необходими само ден и половина за изминаването на това разстояние. Ферато, кръстосвач от антекиртската флота, беше великолепен кораб. Построен във Франция, в корабостроителниците на Луара, той можеше да развива близо 1500 действителни конски сили. Парните му котли, направени по системата Белвил, при която през тръбите минава вода, а не пламък, имаха предимството да харчат по-малко въглища, да дават по-бърз добив на пара, да повишават лесно налягането на парата до 14-15 кг без опасност от експлозия. Тази пара, подета отново в нагреватели, се превръщаше по този начин в един двигател с чудна мощност и позволяваше на кораба да достига скоростта на големите кръстосвачи от европейските ескадри, макар че нямаше тяхната дължина. Не е необходимо да изтъкваме, че Ферато беше обзаведен с удобства, което осигуряваше приятно пътуване за неговите пасажери. Освен това, той носеше четири стоманени топа, които се зареждаха от към затвора и бяха разположени на издигната площадка, два револверни топа Хочкис, две картечници Гатлинг, а от предната част на палубата едно дългобойно урадие можеше да изстрелва на 6 км конусовиден 13 см снаряд. Штабът се състоеше от капитана Дълматинец Кьострик, помощник капитан и двама лейтенанти. В машинното отделение имаше един пръв механик, един втори механик, четирима огняри и двама трюмови работници. Екипажът наброяваше 30 моряка, от които един боцман и двама помощник боцмани. За поддържането на кабините и за кухнята имаше двама готвачи и трима прислужници, съиси. Общо четирима офицери и 43 моряци. Такъв беше персоналът на борда. През първите часове излизането от залива, Сидра ставаше при доста добри условия. Макар че вятърът беше насрещен, един доста силен северо-западен бриз. Капитанът успя да постигне забележителна скорост, но беше невъзможно да използват платната му. Кливерите, стакселите, четириъгълните платна на фокмачтата, трапецовидните платна на грот и на бизанмачтите. През нощта докторът и Петър в двете съседни стаи, които заемаха на борда, Апоант Пескат и Кап Матифо в своите кабини в предната част можаха да почиват, без да ги е грижа за движението на кораба, който се клатеше доста силно, като всеки бързоходен съд. За да бъдем точни, трябва да кажем, че ако двамата приятели спаха, докторът и Петър, обзети от дълбоко безпокойство, едва можаха да дремнат. Когато пасажирите излязоха на палубата, когато пасажерите излязоха сутринта на палубата, повече от 120 мили бяха вече изминати за 12 часа след тръгването от Антекирта вятърът духаше от същата посока с изгледи да се засили. Слънцето се бе издигнало над бурния хоризонт и тежката атмосфера предвещаваше близко разразяване на стихиите. Пуант Пескат и Кап Матифо поздравиха доктора и Петър, като им пожелаха добър ден. Благодаря, приятели, отговори докторът. Добре ли спахте през нощта, като сънливци с спокойна съвест, каза весело Плант Пескат. А Кап Матифо направили първата си закуска, да, господин докторе, един супник черно кафе с две кила сухар. Хеме, малко твърдичък ще е бил този сухар. Е, не чак толкова за човек, който до неодавна ядеше камъчета в промеждутъците между обедите си. Как Матифо кимна полека с голямата си глава, така потвърждаваше отговорите на своя другар. През това време по специално нареждане на доктора Ферато се движеше с пълна скорост, като правеше две пенливи бразди със своя вълнорез бързането беше впрочем благоразумно. След разговор с доктора капитан Кьострик, дори се питаше дали не е по-добре да направят престой в Малта, чието светлини щяха да забележат към 8 часа вечерта. И наистина, състоянието на атмосферата ставаше все по-застрашително. Въпреки западния вятър, който се засилваше с залеза на слънцето, от изток продължаваха да прииждат облаци, закрили вече три четвърти от небето. На хоризонта до самото море се виждаше една плътна уловно сива ивица, която ставаше мастилено черна, когато някой слънчев лъч проникваше през нея. Няколко безмълвни светкавици вече прорязваха широкия на електризиран облак, закръглен в горния си край, с твърдо очертани тежки спирали. В същото време, сякаш бе започнала борба между западния вятър и източния, който още не се чувствуваше, но разбуненото море вече се огъваше под ударите му, големи, високи вълни излитаха срещу дълбокото вълнение, разпръсваха се и започваха да се разливат по палубата на кораба. Към 6 часа вече съвсем притъмня под гъстите облаци, закрили небето. Чуха се грамотевици, ярки светкавици, прорязаха тежкия мрак. Свободно маневриране, каза докторът на капитана. Да, налага се, господин докторе, отговори капитан Кьострик. В Средиземно море духа винаги единият или другият, изтокът и западът се борят за надмощие, а поради бурята страхувам се, че ще надделее първият. Морето ще бъде много, много опасно отвъд Гоцо или Малта и е възможно да изпаднем в затруднение. Не ви предлагам да се отклоним в лава лета, а да потърсим убежище до сутринта по западното крайбрежие на единия или другия остров. Направете необходимото, отговори докторът. В този момент корабът се намираше на около 30 мили западно от Малта остров Гоцо, който е разположен на северозапад от Малта, зад два тесни канала, образувани от едно междинно островче, имаше първостепенен фар с обсек 27 мили. Въпреки бурното море, Ферато трябваше да стигне за по-малко от час района на този фар. След като го определяха внимателно, без да се доближават много до сушата, можеха да се заслонят няколко часа край него. Това и направи капитан Кьострик, след като взе мерки да намали скоростта, за да избегне възможна злополука за корпуса или машините на ферато. Но един час мина, а фарът на Гоцо още не се виждаше. Невъзможно беше да забележат сушата, макар че скалистите и брегове бяха доста високи. По това време бурята се разрази с пълна сила. Преваляваше да пристъпи топъл дъжд. Масата от изпарения на хоризонта, вече разкъсана от вятъра, се носеше с невероятна бързина в простора между облаците блясваха внезапно звезди, които угасваха веднага, а краят на разкъсаните облаци се влачеше по самото море и го метеше като грамадна метла. Тройни светкавици се забиваха във вълните и обхващаха понякога отвред кораба, а грамотевиците вече тътнеха непрестанно. Положението беше досега трудно, но скоро щеше да стане и тревожно капитан Кьострик, който знаеше, че трябва да е навлязал, вече поне с 20 мили, в обсега на фара при Гоцо, не смееше да се доближи до острова. Страхуваше се дори, че може би не го забелязва поради високия бряг. В такъв случай се намираха може би съвсем близо до сушата. Но ако навлезеха между отделните канари по край скалистия бряг, бяха моментално загубени. Към 9 часа и половина капитанът реши да остави кораба на Дрейв при съвършено слаба пара ако не спря съвсем машините, то поне намали движението им само до няколко оборота на витлото. Колкото беше необходимо корабът да се подчинява на кормилото и винаги да посреща вълните с носа си. При тези условия той щеше да бъде ужасно люшкан, но поне не рискуваше вече да се блъсне обрега. Така продължи три часа, почти до полунощ. Тогава положението се влуши още повече както се случва често по време на буря, борбата между противоположните ветрове от изток и запад спря внезапно. Вятърът се върна със страшен порив към посоката, която имаше през деня. Възпиран в продължение на няколко часа от срещуположните течения, той се понесе стремително из проясненото небе. Светлина пред десния борт, извика един от дежурните моряци, застанал в подножието на бушприта. Кормилото пълен назад, отговори капитан Кьострик, който искаше да се отдалечи от брега. И той бе видял светлината. Прекъсваните проблясвания сочеха съвсем ясно, че е фарат на Гоцо. Крайно време беше да се върнат в обратна посока, защото насрещните ветрове се бяха разразили с неописуема ярост. Ферато се намираше може би на две мили от носа, върху който внезапно се бе появил фарат. Дадоха заповед на механика да повиши налягането. Но машината забави неочаквано ход, а след това и съвсем престана да действува. Докторът, Петър Батори, екипажът. Всички бяха на палубата, предчувствавайки някакво сериозно осложнение. И наистина имаше авария. Клапанът на въздушната помпа не действуваше вече, а кондензаторът работеше лошо и след няколко шумни оборота, като детонация от към кърмата, витлото съвсем спря. Такава повреда беше непоправима, поне при тези условия. Би трябвало да се демонтира помпата, което би изисквало няколко часа. Атласканият тласканият от бурята кораб можеше да стигне брега само за 20 на минути. Вдигни стаксела, вдигни големия кливер, вдигни бригантината. Такива бяха заповедите, давани от капитан Кьострик, който разполагаше само с платната, за да се справи с положението. И екипажът побърза да ги изпълни, като действуваше с великолепна съгласуваност. Не е нужно да казваме, че Пуант Пескат със своята сръчност и неговият приятел с необикновената си сила се притекоха на помощ. Въжетата за вдигане на платната по-скоро биха се скъсали, отколкото да устоят на кап матифо. Екипажът действуваше с великолепна съгласуваност. Въпреки това положението на ферато продължаваше да е много тежко. Един кораб с удължени форми, недостатъчна ширина, плитко газене и недостатъчни платна не е пригоден за плаване срещу вятъра или косо към него ако трябва да се движи с насрещен вятър при бурно море, той рискува да не направи успешен завой и да се озове с борт срещу вълните. Именно това заплашваше Ферато. Освен, че се затрудняваше от недостиг на платна, той не можеше да се върне на запад срещу вятъра. Постепенно тласкан към подножието на скалите, изглеждаше, че му остава само да избере мястото, където да бъде изхвърлен на брега при най-благоприятни условия. За нещастие, поради дълбоката тъмнина капитан Кьострик, не можеше да разпознае никак разположението на брега. Той знаеше, че два канала – Норт Комино и Саут Комино – и едно междинно островче отделят остров Гоцо от Малта. Но възможно ли беше да намери входа им сред тази тъмнина, да се втурне по някой от тях, сред това побесняло море, за да потърси убежище в източните брегове на острова или може би да стигне до пристанището Лава Лета? Само някой лоцман, някой местен човек би могъл да предприеме тази толкова опасна маневра. А в тази тъмнина, в бурната дъждовна нощ, кой рибар би рискувал да помогне на изпадналия в беда кораб? Все пак сирената на параходчето нададе оглушителни писъци в сред трева на вятъра. Дадоха и три последователни топовни изстрела. И изведнъж някакво черно петно от към сушата се появи в мъглата. Към Ферато се приближаваше лодка с прибрано платно. Сигурно беше някой рибар. Когато бурята бе принудила да се приюти в дъното на заливчето меля. Там прислонил лодката си зад скалите и сам потърсил обежище в чудната пещера на Калипсо, която може да се сравни с фингалската пещера в хибридите. Той бе чул рева на сирената и топовните гърмежи. И този мъж не се бе поколебал да се притече веднага с риск за живота си, в помощ на изпадналия в беда кораб. Ако Ферато можеше да бъде спасен, само той щеше да го спаси. Лодката се приближаваше полека. На борда приготвиха въже, за да му го хвърлят в момента, когато щеше да акостира. Минаха няколко минути, които изглеждаха безкрайни. Корабът беше вече само на стотина метра от рифовете. В момента, когато хвърляха въжето, една огромна вълна грабна лодката и я блъсна в корпуса на ферато. Тя се разби на парчета и рибарят, който се намираше в нея, сигурно би загинал – ако кап Матифо от него бе уловил, изтеглил и сложил на палубата, сякаш бе издърпал дете, рибарят сигурно би загинал, без да продума. Имаше ли време за това? Рибарят се втурна към мостика, сграбчи кормилото и в момента, когато насочил нос към скалите, ферато щеше да се разбие в тях, го завъртя и навлезе в тесния проход на канала Норд Комино. Премина го с заден вятър, и за по-малко от 20 минути се озова пред източното крайбрежие на Малта в едно по-спокойно море. Тогава поес натегнати шкоти по край сушата на половин миля от нея. После, към 4 часа сутринта, когато първите дрезгавини на деня започваха да белеят на морския хоризонт, той навлезе в канала на Лава Лета и се закотви при Кея Сенглея до входа на военното пристанище. Тогава доктор Антекирт се качи на мостика и каза на младия моряк. Вие ни спасихте, приятелю. Изпълних само дълга си. Лоцман ли сте? Не, обикновен рибар. А как се казвате? Луиджи Ферато, пета глава. Малта. И така този, който бе казал името си на доктор Антекирд, беше синът на рибаря от Ровиня. По една щастлива случайност, смелостта и сръчността на Луиджи, Ферато бяха спасили от сигурна гибел кораба, пасажерите и екипажа. Докторът беше готов да се втурне към Луиджи, за да го прегърне. Но се въздържа. Този изблик на признателност щеше да го издаде, че е граф Шандор. А граф Шандор трябваше да бъде мъртъв за всички, дори за сина на Андрея Ферато. И Петър Батори бе принуден да прояви същата сдържаност по същите причини. Той щеше да ги забрави, но докторът го спря с поглед. После и двамата слязоха в салона – като помолиха Луиджи да ги последва. Приятелю, каза докторът, не сте ли син на един рибар от Истрия, на име Андрея Ферато? Да, господине, отговори Луиджи. Нямахте ли сестра? Имам. Живеем заедно в лавалета. Да не би добави той с известно колебание. Да сте познавали баща ми. Баща ви, отговори докторът. Преди 15 години баща ви бе приютил двама бегалци в къщичката си в Ровиню. Тези бегалци бяха мои приятели, които неговото себеотрицание не можа да спаси. Но това себеотрицание струва свободата и живота на Андрея Ферато. Той бе изпратен в каторгата Штайн, където умря. И умря там, без да е съжалявал за това, което бе извършил, отговори Луиджи. Докторът хвана младия рибар за ръката. Луиджи, каза той. Моите приятели ми възложиха задачата да издължа признателността им към вашия баща. От години търсех да узная какво е станало с сестра Ви и Вас. Но следите Ви се губеха след заминаването от Ровиню. Бог да е благословен, че Ви изпрати да ни помогнете. Корабът, който спасихте, се нарича Фератов спомен за Андрея. Позволете да Ви прегърна, мое дете, докато докторът го притискаше към гърдите си. Луиджи усети, че в очите му напират сълзи. Пред тази трогателна сцена Петър не можа да се сдържи. Цялото му същество го тласна неудържимо към този младеж почти на неговата възраст, достоен син на рибаря от Ровиньо. И аз, извика той, като протегна ръце. Вие, господине, аз, синът на Ищван Батори. Трябваше ли да съжалява докторът, че това признание се бе изплъзнало на Петър? Не. Луиджи Ферато щеше да запази тайната, както я бяха запазили Пуан Пескат и Кап Матифо. Разказаха му всичко, най-вече целта, преследвана от доктор Антекирт. Само едно не му съобщиха, младият рибар не биваше да знае, че се намира пред граф Матиаш Шандор. Докторът пожела да го заведат веднага при Мария Ферато. Изпитваше нетърпение да я види, да узнае какъв е бил животът ти, сигурно изпълнен с труд и мизерия, щом след смъртта на баща си бе останала да се грижи сама за себе си и за братчето си. Добре, господин докторе, отговори Луиджи, да отидем още сега, щом желаете. Мария трябва да се безпокои за мене почти 48 часа минаха, откакто се разделих с нея, за да ида на риболов в заливчето Мелея. И тя може би се страхува да не се е случило нещастие с мене през време на бурята тази нощ. Много ли обичате сестра си? Запита доктор Антекирт. Тя ми е и майка, и сестра, отговори Луиджи. Дали остров Малта, разположен на 100 км от Сицилия, не принадлежи географски по-скоро към Африка, отколкото към Европа, макар да е отдалечен на 250 км от нея. Това е въпрос, който много е вълнувал географите. Както и да е, след като Карл V Римско звезда го бе дал на Ордена на милосърдните братя, прогонени от Родос от Сюлейман II Римско и установени тук под името Малтийски рицари, той принадлежи сега на англичаните, от които би било трудно да се отнеме. Звезда Карл V Римско 1500-1558. Испански крал. Владетел на редица страни. Бележка на преводача: Малта е остров, дълъг 28 и широк 16 км. Столица е Лавалета, заедно с присъединените към нея селища. Има и други градове и селища, като Чита Векия, нещо като свещен град, седалище на епископство по времето на рицарите боскето Динги, Зебюк, Итар, Беркеркара, Лука, Фаруджи и други. Доста плодороден в източната си половина и твърде пустинен в западната, той е съвсем неравномерно населен, като по-голямата част от населението му, наброяващо повече от 100 000 жители, е струпано в източната част. Онова, което природата е направила за този остров, като е изрязала в крайбрежието му 4-5 от най-хубавите световни пристанища, надминава всичко, което можем да си въобразим. Навсякъде достатъчна дълбочина, навсякъде по-малки и по-големи носове, височини. Удобни за укрепление и батареи. Затова още рицарите го бяха превърнали в трудно превземаема крепост. А англичаните, които го задържаха въпреки Амиенския мир звезда, го направиха непревземаем. Изглежда, че никакъв броненосец не би могъл да насили входа на Гранде Марсе или голямото пристанище, както и на Карантинското пристанище или Марсе Мосчето. Би трябвало най-напред да се приближи до тях а сега от към морето има две урадия по 100 тона едното с хидравлична апаратура за зареждане и прицелване, които изстрелват на 15 км с наряди от 900 кила. Това за сведение на силите, които съжаляват, че тази великолепна база в Централното Средиземноморие, в която могат да се поберат всички флоти и ескадри на Великобритания, е именно в нейни ръце. Звезда през 1802 година, след победите на Наполеон първо, Римско-Франция подписа в град, а Миен мирен договор с Англия, Испания и Холандия. Бележка на преводача: Естествено, в Малта има англичани. Там се намира един главен губернатор, настанен в бившия дворец на Великия майстор на малтийските рицари, един адмирал, началник на флотата и пристанищата и гарнизон от 4-5 хиляди души. Но там има и италианци, които биха желали да са господари от дома си и едно разнородно, космополитно население, както в Гибралтар, и най-вече малтийци. Малтийците са африканци. Те се движат из пристанищата със своите пъстри лодки. По улиците препускат с колите си по главоломни наклони. По пазарищата продават плодове, зеленчуци, месо, риба, под лампата на някоя малка шарена светица, всред оглушителна врява. Бихте казали, че всички мъже си приличат смургава кожа, черни, малко къдрави коси, Живи очи, средни на ръст, но яки, бихме могли да се закълнем, че всички жени са от едно и също семейство. Големи очи с дълги мигли, тъмни, прекрасни коси, нежни крака, гъвкав малко отпуснат бюст, бяла кожа, която не може да потъмнее от слънцето потва от зетата. Черна копринена наметка, възприета от тунис, обща за всички слоеве от населението, едновременно за братка дреха и дори ветрило. Малтийците са с търговски дух. Ще ги срещнете навсякъде, където може да се направи някаква сделка. Работливи, пестеливи, сръчни, трезви, но буйни, отмъстителни, ревниви те, особено хората от простолюдието, са най-подходящи за наблюденията на изследователя. Говорят някакво местно наречие, което има за основа арабския, остатък от завладяването, последвало падането на източната римска империя звезда, един жив, ярък, изразителен език, годен за метафори, образи, поезия. Те са добри моряци, ако успеете да ги задържите, и смели рибари, свикнали с опасностите поради честите бури и стия морета. Звезда е източна Римска империя или Византия. Съществувала от 395 до 1453 година. Бележка на преводача на този остров сега Луиджи упражняваше своя занаят така смело, сякаш беше малтиец, и тук живееше от пет на, на години със своята сестра Мария Ферато. Казахме, лавалета и присъединените към нея селища, защото на двете пристанища, Гранде Марсе и Карантината, в действителност има поне шест града, Сенглея, Коспика, Виториоза, Слиема, Мизида, които не са предградия, нито обикновени квартали от къщички на бедната класа, а истински градове с разкошни сгради, богати частни домове, църкви, достойни за тази столица с 25 000 жители. Там можем да се възхищаваме на същински дворци, които се наричат провансалски, кастилски, овернски, италиански и френски хан. Братът и сестрата живееха в Лавалета. Може би ще бъде по-точно да се каже под Лавалета, защото обитаваха някакъв подземен квартал, наречен Мандераджио, в който се влиза от страда Сан Марко. Тук бяха успели да намерят жилище, отговарящо на слабите им доходи, и в това подземие Именно Луиджи отведе доктора и Петър, щом яхтата хвърли котва. След като отклониха поканите на стотици лодкари, които им предлагаха услугите си, тримата слязоха на кея. Минаха през флотската врата, все още оглушали от звъна на камбаните, обгърнал столицата на Малта в някаква кънтяща атмосфера. След като минаха под укрепленията с двойни бункери, те се изкачиха по стръмен склон после по тясна улица на стъпала, между високи къщи с зеленикави еркери и ниши с запалени лампи, стигнаха пред катедралата Свети Йоан, всред най-шумното население на света. Между високи къщи с зеленикави еркери, когато се изкачиха на билото на хълма, почти на еднаква височина с катедралата, започнаха да се спускат към пристанището на карантината. После се спряха на страда Сан Марко, някъде към средата на хълма, пред стълби, които слизаха в дясно към недрата на града. Кварталът Мандераджио продължава чак до укрепленията, с тесни улици, където слънцето никога не може да проникне, с високи жълтеникави стени, неравномерно надупчени с хиляди открити или зарешетени отвори, които служат за прозорци. Навсякъде стръмни, извити стълби, които слизат в истински клоаки, ниски, влажни, мръсни врати, като в къщите на някоя казба звезда, неравни тесни канали и мрачни тунели, които дори не могат да се нарекат улички. И пред всеки вход, на всяко избено прозорче, на всяко разкривено стълбище, по разклатените стъпала едно страшно население. Стари жени си израз на вещици, майки с безкръвни лица, анемизирани от нечистия въздух, момичета от различна възраст в дрипи, полуголи, хилави момчета, които се търкалят и с мръсотията, просяци, с разнообразни рани и обезобразяващи буци, мъже, хамали и рибари с свирепи лица, способни да извършат или да изпълнят срещу заплащане всякакво престъпление, а всред това човешко гъмжило няколко флегматични полицаи, свикнали с този невероятен свят. Не само свикнали, но и станали близки с тази сган. Истински кур, де миракъл звезда, звезда, но пренесен всред странна среда чието последни разклонения стигаха до зарешетените отдушници в дебелите крепостни стени, до самия кей на карантината, къпан от слънцето и морския бриз. Звезда арабско название за укрепен град. Бележка на преводача звезда, – звезда-звезда квартал в средновековния Париж, който е бил свърталище на просяци, скитници и разбойници. Бележка на преводача – в най-горния етаж на една къща от този, именно квартал, живееха Мария и Луиджи Ферато само две стаи. Докторът бе поразен от нищетата, която се чувстваше в това бедно жилище, но и от неговата чистота. Личеше ръката на грижливата домакиня, която бе поддържала някога къщата на рибаря от Ровиньо. При влизането на доктора и на Петър Батори Мария стана. После се обърна към брат си. Момчето ми, Луиджи, явно беше колко се е безпокоила по време на бурята от миналата нощ. Луиджи прегърна сестра си, и представи хората, които го придружаваха. Докторът разказа с няколко думи, при какви обстоятелства Луиджи бе рискувал живота си, за да спаси един кораб в беда, и представи Петър, сина на Иштван Батори. Докато той говореше, Мария го гледаше така внимателно и дори развълнувано, та докторът за момент се усъмни дали не е отгатнала, че е граф Шандор. Но това беше само за момент. Блясъкът в погледа и бързо угасна. Как би могла да познае след 15 години този, който бе гостувал само няколко часа на баща й? Дъщерята на Андрея Ферато беше сега на 33 години, все така красива с правилните си черти, с големите топли очи. Няколко бели косама, примесени в черните коси, свидетелствуваха, че е страдала повече от трудностите в живота, отколкото от продължителността му. Възрастта нямаше нищо общо с тези няколко косама, предивременно побелели от умората, теглата и мъките преживени след смъртта на рибаря от Ровиньо. Вашето бъдеще и бъдещето на Луиджи ни принадлежат от сега нататък, каза доктор Антекирт в заключение на разказа си. Нали моите приятели са длъжници на Андрея Ферато, ще позволите ли Мария на Луиджи да не се разделя вече от нас? Господа, отговори Мария, когато ви се е притекал тази нощ на помощ, брат ми е извършил само това, което е бил длъжен да стори. И аз благодаря на небето, че му е вдъхнал тази мисъл. Той е син на човек, който е знаел винаги само едно – своя дълг. И ние знаем само едно, че трябва да изплатим дълга си към децата на този, който той замълча. Мария го бе погледнала отново и този път просто го пронизваше с очи. Той се оплаши да не е казал повече, отколкото трябва. «Мария!» – обади се и Петър Батори. «Нали няма да попречите на Луиджи да ми бъде брат?» Нито ще откажете да станете моя дъщеря, добави докторът, като й подаде ръка. Тогава Мария трябваше да разкаже как бяха живели след заминаването от Ровиньо, където следенето от страна на австрийската полиция бе направило живота им непоносим. Защо й бе хрумнало да дойде в Малта, където Луиджи би могъл да се усъвършенствува като моряк, продължавайки да бъде риболовец как и двамата бяха принудени години наред да се борят с мизерията, защото малкото им средства се бяха изчерпали бързо. Но Луиджи бе започнал много скоро да съперничи по смелост и сръчност на малтийците, които нямат равни на себе си в това отношение. Отличен пловец като тях, той би могъл да се мери с знаменития Николо Пещи, хлапе от лава лета, което, както разправяха, пренасяло телеграми от Неапол за Палермо – като преплувало Тиренско море. Така че за Луиджи беше лесно да ходи на лов за морски бекаси и диви гълъби с безбройните пещери, много опасни поради прибоя. Никога лодката на тоя смел рибар не бе отстъпила пред вихрушка, когато той трябваше да постави мрежите или въдиците си. В такова положение се намираше и през тая нощ в заливчето Мелея, когато бе чул сигналите на попадналия в опасност параход. Но морските птици, рибата и мидите се намират в Малта в такова изобилие, че поради ниската им цена, техният улов не е никак доходен. Въпреки усърдието си Луиджи, мъчно успяваше да посреща нуждите на малкото домакинство, макар че и Мария, от своя страна, се опитваше да припечели нещо с шиене. За това, за да не разстроят окончателно ограничения си бюджет, се бе наложило да се задоволят с това жилище в Мандераджио. Докато Мария разказваше всичко това, Луиджи, който бе отишъл в стаята й, се върна с писмо в ръка. Само няколко реда, които Андрея Ферато бе написал преди да умре. «Мария», казваше той, «поверявам на тебе, брат ти. Скоро той ще има само тебе на света. Не съжалявам, деца мой, за това, което извърших. Съжалявам само, че не успях да спася. Дори сцената на свободата и живота си, тези, които ми се бяха доверили. Това, което направих, бих го сторил отново. Не забравяйте никога баща си, който ви изпраща преди да умре. Последните си целувки. Андрея Ферато, докато слушаше това писмо, Петър Батори не се и опита да скрие вълнението си, а доктор Антекирт извръщаше глава, за да избегне погледа на Мария. Луиджи, каза най-после той с умишлена студенина. Вашата лодка се разби тази нощ, когато ако до моя кораб, тя беше вече стара, господин докторе, отговори Луиджи. И за всеки друг, освен за мене, загубата, не би била голяма. Добре, Луиджи, но ще ми позволите да я заменя с друга. С кораба, кой го спасихте? Какво? Искате ли да станете помощник капитан на Ферато? Трябва ми ден да млад човек, добър моряк. Приеми, Луиджи, приеми, извика Петър. А, сестра ми, сестра ви ще стане член на голямото семейство което живее в моя остров Антекирта, отговори докторът. Вашият живот ми принадлежи от сега нататък и аз ще го направя така щастлив, че не ще съжалявате за нищо от миналото, освен за загубата на баща си. Луиджи бе сграбчил ръцете на доктора, стискаше ги и ги целуваше, докато Мария изказваше признателността си само с сълзи. Утре ви чакам на борда, каза докторът. И сякаш се страхуваше, че не ще може да овладее вълнението си. Побърза да излезе, като направи знак на Петър да го последва. Много е хубаво, синко, каза той. Много е хубаво, когато трябва да възнаграждаваш. Да, по-добре, отколкото да наказваш, отговори Петър. Но трябва да се наказва. На следния ден докторът очакваше на своя кораб Мария и Луиджи Ферато. Капитан Кьострик вече бе взел мерки да поправят незабавно машината на кораба. Със съдействието на господа Самуел Грек и Сие морски представители на Страда Леванте, на които повериха кораба, работата щеше да се извърши бързо. Все пак бяха необходими 5-6 дни, защото трябваше да демонтират въздушната помпа и кондензатора, в който няколко тръби не действуваха нормално. Това закъснение беше, разбира се, неприятно за доктор Антекирт, който искаше да стигне час по-скоро до бреговете на Сицилия. За това за момент му мина през ум да извика в малта яхтата Саварена но се отказа. По-добре беше всъщност да почака няколко дни, за да отиде в Сицилия с бърз и добре въоръжен кораб. Все пак от предпазливост и с оглед на възможни случайности изпратиха телеграма по подводния кабел, свързващ Малта с Антекирта. С тази телеграма наредиха на Електрик 2 да пристигне веднага край сицилианските брегове, близо до носа Порцио Ди Пало. Към 9 часа сутринта една лодка докара на борда Мария Ферато и нейния брат и двамата бяха приети най-сърдечно от доктора. Луиджи бе представен на капитана, боцмана и екипажа в качеството си на помощник капитан. Офицерът, който изпълняваше тази длъжност, щеше да мине на борда на Електрик 2, щом стигнат до южния бряг на Сицилия. Който видеше Луиджи, не можеше да се излъже. Той беше истински моряк, а колкото до смелостта и безстрашието му, знаеше се как се бе проявил преди 36 часа в залива Мелея. Посрещнаха го с възторжени викове. После приятелят му Петър и капитан Кьострик го разведоха из кораба, защото той искаше да го разгледа най-подробно. През това време докторът разговаряше с Мария за брат из Думи, които сигурно дълбоко я трогваха. «Да, той е същински бащичко», каза тя. Докторът разговаряше с Мария. Когато докторът й предложи да остане на борда до края на проектираната експедиция или да замине направо за Антекирта, където щеше да я изпрати, Мария предпочете да ги придружи до Сицилия. Оговориха, че тя ще се възползва от престоя на Ферато в лава лета, за да прибере багажа, да продаде някои вещи, които не бяха ценни като спомен, да ликвидира малкото си имущество и да се върне на борда в навечерието на заминаването. Докторът не бе скрил от Мария, Какви са плановете, които щеше да преследва до пълното им осъществяване? Една част от тях бяха вече изпълнени, щом децата на Андрея Ферато бяха с осигурено бъдеще. Оставаше да открият Сайлас, Торонтал и Саркани, да заловят Карпена. Надяваха се да открият следите на първите двама в Сицилия. За третия щеше да е необходимо да го търсят. Тогава Мария каза на доктора, че желая да му говори насаме. До сега смятах, че трябва да крия от брат си това, което искам да ви съобщя, каза тя. Той не би могъл да се владее и сигурно биха ни сполетели нови беди. Луиджи разглежда в този момент помещението за екипажа, отговори докторът. Да слезем в салона, Мария. Там ще можете да ми говорите, без да се опасявате, че ще ви чуят. Когато вратата на салона се затвори след тях и двамата седнаха на дивана, Мария каза: Карпена е тук, господин докторе. В Малта? Да, от няколко дни. В Лавалета? в самия Мандераджио, където живеем. Докторът бе и много изненадан и много доволен от това, което току-що узна. Не се ли лъжете, Мария? Запита той. Не, не се лъжа. Образът на този човек е останал в паметта ми. Сто години да изминат, пак би го познала без колебание. Той е тук. И Луиджи не знае? Да, господин докторе. Разбирате защо пожелах да не научи това. Ще потърси Карпена, ще го предизвика, може би, добре сте сторили, Мария, този човек принадлежи само на мене. Мислите ли, че ви е познал? Не зная, отговори Мария. Когато го срещах два-три пъти из уличките на Мандераджио, той се обръщаше да ме изгледа с подозрително внимание. Ако ме е проследил и попитал за името ми, сигурно е узнал коя съм. Никога ли не ви е заговарял? Никога. А знаете ли защо е дошъл в лава лета и какво прави, откакто е тук? Зная само, че живее сред най-противните жители на Мандераджио. Не излиза от подозрителните кръчми, където дружи с най-известните безделници. Изглежда, че не му липсват пари и мисля, че събира нехрани майковци като себе си, за да извърши някакво престъпление. Тук ли? Не зная, господин докторе. Аз ще узная. В този момент в салона влезе Петър, последван от младия рибар, и разговорът свърши. Е, Луиджи, запита доктор Текирт. Доволен ли сте от това, което видяхте? Ферато е великолепен кораб, отговори Луиджи. Щастлив съм, че ви харесва Луиджи, каза докторът, защото ще го управлявате в качеството на помощник, докато обстоятелствата ви направят негов капитан. О, господине, мили Луиджи, каза Петър в подкрепа на доктор Антекирт. Не забравяй, че всичко се случва. Да, Петър, всичко се случва с Божия помощ. Мария и Луиджи се сбогуваха с доктора и Петър, за да се приберат в малкото си жилище. Оговориха, че Луиджи ще започне службата си, когато сестра му се върне на борда. Мария не биваше да остава сама в Мандераджио, щом можеше да се допусне, че Карпена я познал. Когато братът и сестрата си отидоха, докторът заповяда да извикат Пуант Пескат, с когато искаше да поговори в присъствието на Петър Батори. Пуант Пескат дойде веднага и застана като човек, винаги готов да получи заповед и винаги готов да я изпълни. Поант Пескат, каза докторът, имам нужда от теб, от мене и от Кап Матифо, най-напред само от тебе. Какво трябва да направя? Да слезеш веднага на сушата, да отидеш в Мандераджио, един от подозрителните квартали на Лавалета, и да наемеш някаква квартира, стая, кочина, в най-простата кръчма. Разбрано, там ще трябва да следиш действията на един човек, когато е много важно вече да не изпускаш из очи. Но никой не трябва да заподозре, че ние с тебе се познаваме. Ако стане нужда, ще се предрешиш, ще се дегизираш. Това вече е моя специалност. Казаха ми, продължи докторът, че този човек събирал с пари най-противните нехранимайковци от Мандераджио. За чия сметка, за каква цел, това не знаем и ти трябва да го научиш колкото е възможно по-скоро. Ще го науча. Когато разбереш каква е работата, не се връщай на борда, защото могат да те проследят. Прати ми само една бележка по пощата в лава лета и ми определи среща вечерта на другия край на предградието Енглия. Аз ще дойда лично на срещата. Прието, отговори по ан Пескат. Но как ще разпознае този човек? Е, няма да е трудно. Ти си умен, приятелю, и разчитам на твоята интелигентност. Мога ли поне да знае името на този джентълмен? Казва се Карпена. Като чу това име, Петър извика. Какво? Испанецът е тук? Да, отговори доктор Антекирт. И живее в същия квартал, където намерихме децата на Андрея Ферато, когато той изпрати на каторга и смърт. И докторът разказа всичко, което бе научил от Мария. Тогава на Пуант Пескат стана съвсем ясно колко наложително е да разберат намеренията на испанеца, който вършеше положително някакви тъмни дела и свърталищата на лавалета. След един час Пуант Пескат напусна яхтата, за да изиграе възможния съгледвач. В случай, че го следяха, той започна да се разхожда безцелно по дългата страда Реале, която отива от форт Сан Елме до Флориана. А щом се стъмни, тръгна към Мандераджио. За събирането на банда от нехрани майковци, еднакво готови за убийства и грабеж, наистина не би могло да се намери по-подходящо място от този вертеп. Тук сигурно имаше хора от всички страни, негодници от запад и от изток, бегалци от търговски параходи и дезертьори от военни кораби. Главно малтиици от най-низша категория, опасни главорези, в чието жили още течеше пиратската кръв на прадедите им. Всявали ужас със своите нашествия от към берберските брегове звезда, звезда северните брегове на Африка от Триполи до Марокко. Бележка на преводача, натоварен да намери два на смели мъже, решени на всичко. Карпена имаше широки възможности за избор. За това, откакто бе пристигнал, не напускаше кръчмите от крайните улици на Мандераджио, където клиентелата идваше сама да го търси. Така че за Пуант Пескат не беше никак мъчно да го открие. Трудно беше да се узнае за чия сметка действува изпанецът с пари на ръка. Очевидно тези пари не бяха негови. Отдавна вече наградата от 5000 флорина, получена след случая в Ровиню, бе похарчена. Изгонен от Истрия от общественото негодуване, недопускан в солниците по крайбрежието, Карпена бе тръгнал да по света. Бързо пропилял парите си, бедняк, преди да ги получи, той бе станал сега още по окаен По това време, никой навярно не ще се очуди на това – той беше в услуга на едно опасно сдружение от престъпници, за което набираше доверени сътрудници, за да замести ония, които бяха увиснали заслужено на въжето. За тази цел, именно той бе дошъл в Малта и по-специално в квартала Мандераджио. Къде трябваше да отведе бандата си, крайно недоверчив към тези, които бе завербувал, Карпена не им казваше нищо. Пък и те не държаха много да узнаят, Щом им плащаха в брой, щом пред тях се очертаваше бъдеще, изпълнено с кражби и грабежи, те биха отишли на край света, е и така, на доверие. Тук трябва да отбележим, че Карпена беше немалко изненадан, когато срещна Мария из улиците на Мандераджио. След 15 годишно отсъствие, той я позна много добре, както го бе познала и тя. И се ядоса, че Мария можеше да разбере за какво е дошъл в лавалета. План Пескат трябваше да действува следователно, много хитро, за да научи онова, което докторът искаше да узнае, а което испанецът пазеше в такава тайна. И Карпена бе скоро заблуден от него. Та можеше ли да не забележи този млад, така предивременно озрял бандит, който се бе лепнал за него, проникваше в живота му, говореше с високомерие за тази паплач от Мандераджио. Той се хвалеше, че имал вече цяло досие, от което само една страница би му осигурила бесилов Малта, гилотина в Италия, Удушване в Испания. Проявяваше най-дълбоко презрение към всички тия страхливци от квартала, които се смущаваха, щом видят полицай. С една дума чудесен тип голям познавач в това отношение. Карпена не можеше да не го оцени. Вероятно в резултат на така умело водената игра по Ант Пескат успя да постигне своята цел, защото на 26 август сутринта докторът получи една бележка, с която му определяха среща същата вечер на край Сенглея през последните дни ремонтът на Ферато бе ускорен. Най-много след три дни щяха да приключат поправките и щом попълнят запасите от въглища, щяха да отплават. Вечерта докторът отиде на мястото, уговорено с план Пескат. То беше малко площадче с Аркади, в края на предградието, близо до крепостните стени. Беше към 8 часа. На площадчето имаше 50 на души, защото там ставаше пазар, който още не бе привършил. Доктор Антекирт се разхождаше между хората, почти всички малтиици, когато усети, че една ръка го хвана за рамото. Някакъв ужасен, нехрани майков мръсни дрехи, със стара продънена шапка му подаваше една носна кърпа с думите Ей, сега ви я откраднах, Ваше превъзходителство. Друг път пазете по-добре джобовете си. Беше плант Пескат, съвсем неузнаваем в тия дрехи. Лош шегубиец, отвърна докторът. Шегубиец, съгласен но лош, не, господин докторе, познал вече по Ант Пескат, докторът не можа да сдържи усмивката си. И без някакъв преход запита направо, а Карпена наистина набира цяла дозина от най-закоравелите престъпници в Мандераджио. За кого? За сметка на някой си Зироне. Сицилианецът Зироне, другарят на Саркани. Каква връзка можеше да съществува между тези негодници и Карпена? Ето до какво обяснение стигна докторът, след като поразмисли и не се лъжеше. Издайничеството на испанеца, довело до арестуването на бегалците от Пизино, не бе останало неизвестно за Саркани. Той бе наредил навярно да го потърсят и като го бе намерил без пукната пара, не бе се поколебал да го направи свой агент, когато Зиро не използваше за целите на сдружението. Карпена беше следователно първия джалон от следата, по която докторът щеше да се впусне, вече не на слуки. Знаеш ли с каква цел ги набира? Запита той по пескат. За една банда, която действува в Сицилия. В Сицилия ли? Да, точно така. И къде по-специално? В източните области между Сиракуза и Катания. Следата беше положително открита. Катания. Как събра тези сведения? От самия Карпена, който ме смята за свой приятел и когато препоръчвам на ваше превъзходителство. Отговорът беше само едно кимване. Можеш да се върнеш вече на кораба, каза докторът и да облечеш по-прилични дрехи. Не, тези най-добре ми подхождат. Защо? Защото имам честа да съм член от бандата на споменатия Зироне. Приятелю, отговори докторът, внимавай, рискуваш живота си в тази игра. На вашите услуги, господин докторе, каза Поант Пескат. Поне толкова ви дължа. Смело, момче. Освен това, аз падам малко хитрец, без да се хваля, и искам да натикам тези негодници в турбата си за хитрини. Докторът разбра, че при тези условия съдействието на Плант Пескат може да бъде много полезно за неговите намерения. С тази роля умният младеж безпечели от доверието на Карпена до такава степен, че бе узнал тайните му. Трябваше да го оставят да действува. След петминутен разговор докторът и Плант Пескат се разделиха, за да не ги видят заедно. Плант Пескат тръгна по кея на Сенгля, взе една лодка от голямото пристанище и се върна в Мандераджио още не бе стигнал там, когато доктор Антекирт се бе върнал вече на своя кораб и разказа на Петър Батори всичко, което бе току-що научил. В същото време реши, че не трябва да крие от кап Матифа опасното начинание, в което план Пескат се бе впуснал за общото благо. Нашият Херкулес поклати глава, разпери и прибра на три пъти грамадните си ръце. После започна да си повтаря. Само да не му липсва косъм от главата, като се върне. Нито косъм, иначе. Последните думи бяха по-изразителни от всичко, което Кап Матифо би казал, ако имаше дарбата да съчинява дълги изречения. Шеста глава в околностите на Катания. Ако бяха възложили на човека да изготви земното кълбо, той сигурно би го изработил на гранчарско колело. Би го направил механично, като билярдна топка, без да остави по него нито една гръпавина, нито една бръчка. Но създаването му е било дело на Творец. Затова по брега на Сицилия, по несравнимото крайбрежие между Ачи Реале и Катания, има толкова носове, рифове, пещери, скали и планини. В тази част от Тиренско море именно започва и Месинският проток, чийто срещу положен бряг е ограден от Калабрийската планинска верига. Този проток, този бряг, тези планини, над които се издига Етна, и днес са такива, каквито са били по времето на Омир, Великолепни. Ако гората, в която е нея намерил Акменида, е изчезнала, то пещерата на Галатея, пещерата на Полифем, островчетата на Циклопите и малко по ударение на север скалите сила и Харибда са все така на своето историческо място и човек може да стъпи точно там, където е дебаркирал троянският герой, когато е дошъл да основе новото си царство. Трябва да признаем, че гигантът Полифем е извършил подвизи, с каквито нашият Херкулес Кап Матифо не можеше да се похвали. Но Кап Матифо имаше предимството, че е жив, докато Полифем бе умрял преди 3000 години, ако въобще някога е съществувал, макар че Одисей ни уверява в това. Както отбелязва Елиза Рекло звезда, твърде вероятно е прочутият циклоп да е бил просто етна, чийто кратер блести при изригванията като грамадно око, отворено навръх планината, и изхвърля оттам отломки от скали, които се превръщат в островчета и рифове, каквито са фаральоните. Звезда Френски географ, 1830-1905, автор на една всеобща география. Неговият по-възрастен брат Ели, 1827-1904, е участвал дейно в Парижката комуна. Бележка на преводача, тези фаральони на няколко стотин метра от брега и от пътя за катания, до който сега минаваше успоредно железницата от Сиракуза за Месина са някогашните островчета на Циклопите. Пещерата на Полифем не е далече и цялото крайбрежие кънти от прибоя на морето под базалтовите сводове. Точно сред тези скали, вечерта на 29 август, двама мъже, равнодушни към чара на историческото минало, разговаряха за някои неща, които сицилианската полиция с радост би узнала. Единият от двамата, дошъл няколко минути преди другия, беше Зироне. Вторият, току-що пристигнал по шосето от Катания, беше Карпена. Най-сетне, извика Зироне. Много закъсня. Просто помислих, че Малта е изчезнала като остров Юлия, нейната древна съседка, и ти си заминал да нахраниш рибите на дъното на Средиземно море. Виждаме, че въпреки изтеклите 15 години, приятелят на Саркани бе запазил и бъбривостта и вроденото роденото си нахалство. С накривена на ухото шапка, с кафяво на метало на плещите, са стегнати до колената гамаши. Той наистина изглеждаше такъв, какъвто беше, и не бе преставал да бъде бандит. Не можах да се върна по-рано, отговори Карпена. Едва тази сутрин пристигна в катания. Заедно с хората си? Да. Колко доведе? 12. Само? Да. Но бива си ги. От Мандераджи Олиса, помалко от всякъде, но главно малтийци. Добър набор, може би и недостатъчен, отговори Зироне. Защото от няколко месеца работата стана тежка и скъпа. Сицилия просто гъмжи от стражари и скоро ще станат колкото мидите покрай бреговете й. Ней се, стига стоката ти да е доброкачествена. Мисля, че, Зироне, отговори Карпена, ще се увериш при първия опит. Освен това, доведох едно хубаво момче, бивш акробат по панаирите, сръчен и хитър, който при нужда би могъл да се преоблече като момиче. Мисля, че ще ни бъде от голяма полза. Какво правеше в Малта? Часовници, когато му се отдаде случай, и носни кърпи, когато не му попаднат часовници. А как се казва? Пескадор. Добре, отговори Зироне. Ще се постараем да използваме способностите и ума му. Къде си Диана от толкова свят? В хана на Санта Грота, над Николози. Пак ли постъпваш там като кръчмар? Още утре. Не, още тази вечер, отговори Зироне. Щом получа новите нареждания. Очаквам тук една бележка, която трябва да ми бъде хвърлена от последния вагон на влака от Месина. Бележка? От него ли? Да, от него. Тая е негова сватба, която все се отлага, отговори със смях Зироне. Ме принуждава да работя, за да живея. Ех, какво не прави човек за такъв добър приятел? В този момент от към катания се зачу далечен тътен, който не можеше да се вземе за шума на прибоя. Беше влакът очакван от Зироне. Сицилианецът се заискачва по скалите, следван от Карпена. След малко и двамата застанаха край железопътната линия, пред която нямаше никаква ограда. Две изсвирвания, дадени при навлизането в един малък тунел, известиха за наближаването на влака, който се движеше със средна скорост. След миг на локомотива се засили, Фаровете разкъсаха тъмнината и осветиха релсите с белия си блясък. Зироне наблюдаваше внимателно влака, който се изнизваше на три крачки от него. Малко преди последният вагон да се изравни с него, прозорецът се спусна и една жена подаде глава навън. Штом забеляза сицилианеца, тя хвърли ловко един портокал, който се търкулна на десетина стъпки от Зироне. Беше на мир шпионката на Съркани. След няколко секунди, тя изчезна заедно с влака по посока на Ачиреале. Зироне се спусна да прибере портокала или по-скоро двете половинки на една портокалова кора, вързани с канапче. После отиде си спанеца да се прикрие зад една висока скала. Там Зироне запали едно фенерче, раздели кората на портокала и извади от нея бележка, която гласеше «Зироне запали едно фенерче». Надявам се да дойда при вас в Николози след 5-6 дни. Пазете се особено от някой си доктор Антекирт. Очевидно Сарка ни бе научил в Рагуза, че загадъчната личност, възбудила общественото любопитство, е ходила на два пъти в къщата на госпожа Батори. Оттам идваше и безпокойството от този човек, свикнал да се пази от всички и от всичко. Затова изпращаше и бележката до своя другар Зироне, и то не по пощата, а по намир. Сицилианецът сложи хартийката в джоба си, угасив фенерчето, и се обърна към Карпена. Чувал ли си за някакъв доктор Антекирт? Запита той. Не, отговори испанецът. Но възможно е малкият пескадор да го познава. Това мило момче знае всичко. Ще видим, отговори Зироне. Слушай, Карпена, не се боим да пътуваме нощем, нали? По-малко, отколкото да се движим през деня, Зироне. Да, денем има стражари, които са много любопитни. Тогава, на път, за по-малко от 3 часа трябва да стигнем до хана на Санта Грога. След като пресякоха железопътната линия, те се впуснаха по-добре познатите на Зироне пътеки, които се губеха в полите на етна и вторично образувани местности. Преди 18 години, приблизително в Сицилия, главно в столицата и Палермо, съществуваше едно опасно сдружение от престъпници. Свързани чрез някакъв франкмасонски ритуал, те наброяваха няколко хиляди члена. Кражби и контрабанда с всички възможни средства. Такива бяха целите на мафията, на която немалко търговци и индустриалци плащаха един вид годишен десятък, за да могат да се занимават без много неприятности със своята индустрия или търговия. По това време, преди случая с конспирацията в Триест, Саркани и Зироне бяха едни от главните и най-усърдни привърженици на мафията. Но с общия напредък, с по-доброто управление на градовете, ако не и на селата, сдружението започна да среща с пънки в своята дейност. Десятъците и налозите започнаха да намаляват. Затова повечето участници се отделиха и се опитаха да намерят в разбойничеството по-доходно средство за съществуване. По същото време политическият режим в Италия се бе променил поради обединението й. Сицилия трябваше, както останалите провинции, да понесе общата съдба, да се подчини на нови закони, по-специално на бремето на военната повинност като последица се появиха бунтовници, които не искаха да се подчинят на законите, младежи, които отказваха да отидат в казармата, разни хора без съвест, мафиаси и други, които започнаха да грабят по селата. Зироне беше начало на една такава именно банда и когато частта от имуществото на граф Матия Шандор, дадена на Саркани като награда за издайничеството му, бе прахосана, двамата приятели се върнаха тук, за да подновят предишния си живот в очакване на нов удобен случай да оправят положението си. Случаят се бе представил бракът на Саркани с дъщерята на Сайлас Торонтал. Знаем как и при какви обстоятелства той не бе осъществен до този момент. И сега дори Сицилия е необикновено благоприятна страна за подвизаване на банди. В своята периферия от 720 км между върховете на този триъгълник, образуван от нос Фаро – на северо-исток, нос Марсала на запад и нос Песаро на юго-исток, древната тринакрия включва планинските вериги Пелори и Неброди. Един самостоятелен вулканичен масив – Етна, реките – Джиарела, Кантара, Платани, потоци, долини, равнини, градове с лоши съобщения, труднодостъпни градчета, села, прикътани в почти недостъпни скали, осамотени манастири и склисурите, или в подножието на планините, много заслони, където може да се намери убежище и безброй заливчета, с които морето предлага хиляди възможности за бягство. Тази сицилианска земя е в умален размер картина на земното кълбо, в която се срещат всички земни форми планини, вулкани, долини, ливади, големи и малки реки, пороища, градове, села, селища, пристанища, заливчета, носове, рифове, подводни прагове всичко това на разположение на едно население от почти 2 милиона жители, върху площ от 26 000 квадратни километра. Къде би могло да се намери по-подходящо разположена местност за действията на бандитизма? Така при все, че и сицилианските бандити, както и калабрийските, постоянно намаляват, че времето им е отминало, че са изхвърлени по ней съвременната литература и започват да смятат труда за по-доходен от грабежа, добре е пътешествениците да не бродят непредпазливо из тази страна, скъпа на как и звезда и благословена от Меркурий. Звезда митологичен крадец, ограбил Херкулес и описан в Енеида. Бележка на преводача, все пак през последните години сицилианската полиция, винаги будна, винаги на крак, бе предприела редица сполучливи експедиции из източните области. Няколко банди, попаднали на засади, бяха отчасти унищожени. Сред тях беше и тази на Зироне, която вече наброяваше само 40 на човека. Затова именно той бе взел решението да влее малко чужда и то малтийска кръв в своята банда. Той знаеше, че извертепите на Мандераджио, които някога бе посещавал, се намираха стотици незаети с нищо бандити. Затова Карпена бе отишъл в лавалета и ако бе довел оттам само една дозина мъже, то всички бяха отбор юнаци няма нищо чудно в това, че испанецът се показваше толкова предан на Зироне. Просто занаятът му допадаше. Но тъй като беше страхлив по природа, не проявяваше особено усърдие в акциите, където можеше да има стрелба. Задоволяваше се само да подготвя нападенията, да комбинира плановете и да изпълнява длъжността Крачмар в местността, Санта Грота, истински капан, скътан в първите скатове на вулкана. Саркани и Зироне знаеха из живота на Карпена, всичко свързано с случая на Андрея Ферато, но Карпена не знаеше нищо, разбира се, за случая в Триест. Просто вярваше, че се е свързал с почтени разбойници, упражняващи от години своя занаят в планините на Сицилия. През време на този преход от 8 италиански мили от скалите на Полифем до Николози, Зироне и Карпена нямаха лоша среща, в смисъл, че никакъв стражар не се мярна на пътя им. Те се движеха по доста стръмни пътеки между Лозя, насъждения от маслинови, лимонови и портокалови дървета, сред горички от ясен, корков дъб и индийска смокиня. Понякога се изкачваха по рослото на пресъхнал порой, който гледан от към морето, прилича на наслана с чакъл пътека, по която още не е минал валек. Сицилианецът и испанецът минаха през селата Сан-Джовани, и Траместиери, на вече доста голяма височина над морското равнище. Към 10 и половина стигнаха в Николози. Това селище е разположено в централната част на доста обширна котловина, заградена на север и запад от вулканичните конуси Мон Пилиери, Монте Руси и сърът Пидзота. Това селище има 6 църкви, един манастир, посветен на Сан Николо да Арена, и две кръчми, които изтъкват значението му. Но двете кръчми не бяха нужни на Зироне и Карпена. Очакваше ги Санта Грота на един час от тук, в една от най-мрачните клисури на Етна. Те пристигнаха там, преди към банариите на Николози да са отзванили за полунощ. В Санта Грота не бяха заспали. Вечеряха с викове и ругатни. Тук бяха новобранците на Карпена, посрещнати от един стар член от бандата на име Бенито – прекръстен така навярно на присмех звезда, останалата част от бандата, 40 на планинци и дезертьори, се намираше в това време на около 20 мили по ударение на запад. Тя експлоатираше отвъдните склонове на Етна и трябваше наскоро да се върне тук. Така че в Санта, грота, сега се намираха само два на десетте малтийци, набрани от испанеца. Между тях Пескадор, Иначе казано Пуант Пескат вземаше достойно участие в този концерт от проклятия и хълби, но в същото време слушаше, наблюдаваше, отбелязваше онова, което можеше да му бъде полезно. Дори запомни едно предупреждение, което Бенито малко преди идването на Карпена и Зироне отправи към гостите си, за да ги поуспокои. Звезда Бенито на италиански значи Благословен. Бележка на преводача – в Санта Грота не бяха заспали. Млъкнете, проклети малтиици, млъкнете. Ще ви чуят в Касона, където главният комисар, любезният управител на провинцията е изпратил едно отделение карабинери. Смешна заплаха, защото Касона е доста отдалечена от Санта Грота. Но новаците приеха, че техните викове могат да стигнат до ушите на карабинерите. Така се наричат местните стражари. Те приглушиха виковете си, но продължиха да гълтат хубавото винце от Етна което самият бенито им наливаше за добре дошли, така че всички бяха кой по-малко, кой повече пиян, когато вратата на кръчмата се отвори. Чудо, момчета! Извика Зироне от прага. На Карпена му е провървяло, а пък и Бенито си знае работата. Тия мили хора умираха от жажда, отговори Бенито. И тъй като такава смърт е най-лоша. Продължи със смях Зироне. Ти си решил да ги спасиш от нея. Добре, а сега да идат да спят, Утре ще се запознаваме. Защо ще чакаме до утре? Запита един от новаците. Защото сте много пияни и няма да разберете какво трябва да изпълнявате, отговори Зироне. Пияни ли? От няколко бутилки тукаш новинце, когато сме свикнали на джин и уиски в кръчмите на Мандераджио. Я, кой е пък този? Запита Зироне. Това е малкият пескадор, отговори Карпена. Я, кой е пък този? Запита на свой ред пескадор, сочейки сицилианеца. Това е Зироне, отговори испанецът. Зироне изгледа с внимание младия бандит, когато Карпена му бе описал толкова възторжено и който се представяше така непринудено. Сигурно хареса дръското му интелигентно лице, защото кимна одобрително. След това се обърна към Пескадор. И ти ли пи колкото другите? Повече от другите. И си запазил разсъдъка си? Не се дави той толкова лесно. Я слушай малкият, подзе Зироне. Карпена каза, че може би ще ми дадеш едно сведение, което ми е необходимо. Безплатно ли? Дръж! Изироне хвърли монета от половин пиастър, която пескадор мигновено скри в джоба на пълтото си. Както професионален жонгльор, би постъпил с индийско орехче. Чудесен е, каза Зироне. Дори много, отговори Пескадор. Е, каква е работата? Познаваш ли добре Малта? И Малта, и Италия, и Истрия, и Далмация, и Адриатика, отговори Пескадор. Пътувал ли си? Много и все на мои разноски. Съветвам те никога да не пътуваш иначе, защото когато властта плаща. Излиза много скъпо, отговори Пескадор. Точно така, отвърна Зироне, очарован от този нов другар, с когото поне можеше да се разговаря. После, продължи умният младеж, после, ето какво. През време на многобройните си пътувания, Пескадор, не си ли чувал да се говори за някой си доктор Антекирт, въпреки цялата си досетливост, Пуан Пескат не очакваше такова нещо. Все пак прояви достатъчно хладнокръвие, за да не издаде изненадата си. Как Зироне, който не беше в Рагуза при престоя на Саварена, нито в Малта при пристигането на Ферато, бе чул да се говори за доктора и дори знаеше името му, но със своята съобразителност разбра веднага, че отговорът ще му бъде от полза, и не се подвоуми. Доктор Антекирт ли, каза той. О, разбира се, по цялото Средиземноморие се говори само за него. Виждал ли си го? Никога. А знаеш ли поне какъв е този доктор? Някакъв бедняк, стократно милионер, както казват, който никога не тръгвал на разходка без един милион във всеки джоб на пътническото си пълто. А той е имало най-малко шест джоба. Някакъв нещастник принуден да се занимава с медицина, като любител ту на яхтата, ту на парахода си и притежава специални лекарства за 20 и 2000 000 болести, с които природата е дарила човешкия род. Някогашният панаирджийски смешник се прояви съвсем на време в думите на план Пескат. Неговият братвеж възхити и зироне, и карпена, който сякаш казваше «Виждаш ли какво съм ти довел?» Пескадор млъкна, след като бе запалил цигара, и започна да изпуска дим едновременно от носа, през очите и дори през ушите си. Казваш, че този доктор бил богат, запита Зироне. Толкова богат, да може да купи цяла Сицилия и да я превърне в английска градина, отговори Пескадор. После реши, че е настъпил моментът да внуши на Зироне плана, който се стремеше да осъществи, и каза. Виж какво, капитан Зироне, ако не съм срещал този доктор Антекирт, поне съм видял една от неговите яхти. Защото разправят, че имал цяла флотилия за разходки по море. Една от неговите яхти ли? Да, Ферато. Великолепен кораб, с който бих се поразходил чудесно из Неаполския залив с една-две отбрани принцеси. Къде си виждал тази яхта? В Малта, отговори Пескадор. Кога? Завчера, в Лавалета. Когато тръгвахме с нашия сержант Карпена, тя беше закотвена във военното пристанище но чух, че щяла да замине след 24 часа. За къде? Тък му за Сицилия, за Катания. За Катания ли? Удиви се Зироне. Съвпадението между заминаването на доктор Антекирт и предупреждението да се пази от него, естествено възбуди подозрение от другаря на Саркани. Плант Пескат разбра, че някаква тайна мисъл вълнува Зироне, но каква, като не можеше да я отгатне, реши да го предизвика. Затова, когато Зироне запита, за какво ли идва в Сицилия този дяволски доктор, и то точно в Катания? Света Агата да ми е свидетел, заяви Пуант Пескат, че идва да разгледа града и да се изкачи на Етна. Пристига като богат пътешественик. Пескадор, каза Зироне, когато от време на време обземаше известно недоверие. Изглеждаш доста осведомен за тази личност. Не толкова, колкото бих се постарал да се осведомя, ако ми се отдаде случай, отговори Пуант Пескат. Какво искаш да кажеш? Искам да кажа, че ако доктор Антекирт, както можем да допуснем, тръгне да се поразходи и с нашите земи, ей богу, негово превъзходителство би трябвало да ни плати съответен пътен данък. Наистина ли? Възкликна Зироне. И ако плати само един-два милиона, ще значи, че ефтино се е отървал. Така ли смяташ? Да. И в такъв случай ще излезе, че Зироне и неговите другари са били големи глупци. Добре каза със смях Зироне. След този комплимент към нас върви да спиш. С удоволствие, капитане, отговори Пуант Пескат. А зная и какво ще сънувам. Какво? Милионите на доктор Антекирт. Истински златни сънища. Като каза това, Пескадор дръпна още веднъж от цигарата и се отправи към другарите си в плевнята на кръчмата, а Карпена се прибра в стаята си. Но вместо да спи, смелият младеж започна да премисля всичко онова, което бе казал и извършил. Дали бе постъпил целесъобразно, с оглед на поверените му интереси, след като Зироне му бе заговорил за негова голяма изненада за доктор Антекирт, да преценим сами. Когато отплава за Сицилия, докторът се надяваше да намери там саркани, а в случай, че са заедно, Иса и Сайлас, Торонтал, което беше възможно, щом бяха напуснали заедно Рагуза. Ако не открие саркани, смяташе да потърси и улови неговия другар Зироне и с възнаграждение или заплахи да го принуди да каже къде се намират Саркани и Сайла Сторонтал. Такъв беше планът му и ето как смяташе той да го изпълни. На младини докторът бе посещавал няколко пъти Сицилия и по-специално околностите на Етна. Той познаваше пътеките, по които се изкачват туристите. Най-често използваната минаваше покрай една къща, построена в подножието на централния конус и наричана каза инглезе английската хижа звезда. Звезда този заслон на 3000 метра над морското равнище дължим на неколцина джентълмени, любители на удобствата. Бележка на автора Бандата на Зироне, за която Карпена бе потърсил подкрепление в Малта, действуваше сега по склоновете на Етна. Положително беше, че пристигането на такава знаменита личност, като доктор Антекирт, щеше да произведе в катание обичайния ефект. И тъй като докторът щеше да разгласи намерението си да се изкачи на етна, съвсем положително беше, че Зироне ще научи това, особено със съдействието на план Пескат. Видяхме как насочването към тази тема се бе оказало дори твърде лесно, тъй като самият Зироне бе започнал да разпитва Пескадор за въпросния доктор а ето и капана, който щяха да устроят на Зироне, с голяма вероятност да го уловят. В навечерието на деня, когато докторът трябваше да се изкачи на вулкана, 12 добре въоръжени хора от Ферато щяха да отидат тайно в каза Инглезе. На следния ден, придружен от Луиджи, Петър и един водач, докторът щеше да напусне катания и да тръгне по обичайния път, за да стигне в каза Инглезе към 8 часа вечерта, и да прекара там нощта. Така правят туристите, които искат да видят от върха на Етна, как слънцето изгрява над планините на Калабрия. Нямаше съмнение, че Зироне, подтикнат от плант Пескат, ще се опита да залови доктор Антекирт, смятайки, че ще има работа само с него и двамата му другари. Но в каза инглезе, щяха да го посрещнат моряците на Ферато, и никаква съпротива не би била възможна. Плант Пескат знаеше този план, и се възползва успешно от обстоятелствата, за да внуши на Зироне мисълта да залови доктор Антекирт, богата жертва, която можеше да изнуди безскруполно, като държи сметка и за полученото предупреждение. Впрочем, щом трябваше да се пази от тази личност, не беше ли най-добре да я залови, дори ако не успее да получи откуп за нея. Така именно реши Зироне, докато очакваше нови нареждания от царкани. Но за да бъде по-сигурен, че ще успее, и без цялата си банда, смяташе да извърши тази акция с малтийците на Карпена, нещо, което не можеше да разтревожи план Пескат, тъй като 12-те престъпници не изглеждаха годни да се справят с хората на Ферато. Но Зироне никога не се осланяше на случая. Щом по думите на Пескадор корабът трябваше да пристигне на следния ден, той напусна рано сутринта Хана на Санта Грота и слезе в Катания. Можеше да отиде там съвсем безопасно защото никой не го познаваше. Минали бяха вече няколко часа, откакто корабът бе пуснал котва. Заел бе място не близо до кейовете, винаги задръстени от плавателни съдове, а в края на нещо като предверие на пристанището между вълнолома и една грамадна маса от черна лава, която изригването от 1669 г. бе изтласкало чак до морето. Още на зазоряване Кап Матифо и 11 мъже от екипажа под командата на Луиджи Слязоха в катания. После се отправиха по-отделно към Каза Инглезе. Зироне не узна това дебаркиране и тъй като Ферато беше закотвен на един кабел от сушата, не можеше дори да наблюдава какво става на борда му. Към 6 часа вечерта една голяма лодка свали на Кея двама пасажери от кораба. Бяха докторът и Петър Батори. Те се отправиха по Виастезикоро и страда Етнея към Вила Белини, великолепен обществен парк, може би един от най-красивите в Европа, със своите горички, цветя, причудливи хълмчета, поточета, засенчени от големи дървета и чудния, обвит в изпарения вулкан, който се възправя на хоризонта. Зироне проследи двамата пасажери, като не се съмняваше, че единият е именно доктор Антекирт. Дори се постара да се приближи към тях всред тълпата, привлечена от музиката във вила Белини. Но не успя да го стори незабелязано. Докторът и Петър проследиха веднага действията на този подозрителен хитрец. Ако той беше наистина Зироне, случаят беше удобен да го примамят още повече в подготвения капан. Затова към 11 часа вечерта, когато вече щяха да напуснат градината, за да се върнат на борда, докторът каза високо на Петър. Разбрахме се, значи, тръгваме утре и ще преспим в каза инглезе. Узнал това, което му беше нужно. Съгледвачът мигновено изчезна. Седма глава, каза инглезе, на следния ден, към един часа, след обед докторът и Петър Батори се приготвиха да напуснат кораба. Пасажирите се качиха в голямата лодка, но преди да тръгнат, докторът поръча на капитан Кьострик да следи за пристигането на очаквания всеки момент Електрик 2 и да го изпрати към фаралионите, иначе казано скалите на Полифем. Ако планът успееше, ако Саркани или Понези Роне и Карпена бъдат заловени, този бърз плавателен съд – Трябваше да бъде готов да ги пренесе в Антекирта, където докторът искаше да държи в свои ръце предателите от Триест и Ровиньо. Фралоните или скалите на Полифем. Голямата лодка се отдели от кораба. За няколко минути тя стигна една от стълбите на Кея. Доктор Антекирт и Петър бяха облечени, както се налага на туристи, принудени да понасят температура, която можеше да спадне до 7-8 градуса под нулата, когато на морското равнище беше над 30. Един водач, взет от секцията на Опийския клуб, Виа Линкълн номер 17, ги чакаше с коне, които в Николози трябваше да бъдат заменени с мулета, великолепни животни с сигурни и неуморни крака. Катания, доста тясна в сравнение с дължината си, бе бързо прекосена. Нищо не подсказваше на доктора, че е шпиониран и следен. След като поеха пътя за Белведере, двамата с Петър започнаха да се изкачват по първите склонове на Етна наричана от сицилианците Монджибело, с диаметър от почти 25 мили. Естествено пътят беше стръмен и извиващ. Често се отклоняваше, за да избягва потоци от лава или базалтови скали, застинали преди милиони години, пресъхнали дерета, които се превръщаха на пролет в буйни потоци. Всичко това сред гориста местност, с маслинови и портокалови дравчета, рошкови и ясен, лузя, чието дълги ластари се захващат по всички съседни клони. Това беше първата от трите зони, образуващи отделните етажи на вулкана, на върха с пещ, точен превод на финикийската дума Етна, този гвозда и на земята и стълб на небето за геолозите от една епоха, в която геология още не е съществувала. След два часа, при една почивка от няколко минути, по-необходима за ездитните животни, отколкото на ездачите, Докторът и Петър можаха да съгледат под краката си целия град Катания, тази великолепна съперница на Палермо, която наброява най-малко 85 000 жители. Преди всичко главните и улици, прокарани успоредно на кейовете, камбанариите и куполите на нейните 100 църкви, многобройните живописни манастири, къщите и в предвзетия стил от 17 век. Всичко това затворено с най-очарователния зелен пояс опасвал някой град. По-нататък беше пристанището, на което Етна се бе погрижила да създаде естествени вълноломи, след като го бе запълнила частично по време на страшното изригване от 1669 г. Изляло в полето повече от 1 милиард кубически метра лава, разрушило 14 града и села и взело 18 000 жертви. Но ако Етна е по-спокойна през 19 век, тя си е заслужила това право на почивка, защото от началото на християнската ера до сега се наброяват повече от 30 изригвания. А щом Сицилия ги е издържала, това означава, че основите й са здрави. Трябва да изтъкнем, впрочем, че вулканът не си е създал един постоянен кратер, а го променя по своя прищявка. Планината се пропуква на мястото, където се появи някой огнебълващ абсцес, през който изтича всичката лава, натрупана в нейната отроба. Оттам и голямото количество малки вулкани. Известните Монте, Руси, 137 метра, висока двойна планина, образувана в 1669 г. за три месеца от вулканични туфи и скали, Фроменто, Симони, Сторнело, Кризинко, подобни на камбанарийки около катедрален купол, без да броим кратерите от 1809, 1811, 1819, 1838, 1852, 1865, 1879 надупчили стените на централния конус, като килийки на восъчна пита. След като пресякоха махалата Белведере, водачът хвана по една по-къса пътека, за да излезе на пътя за Траместиери, близо до тоя за Николози. Това беше все още първата обработена зона на масива, която се простира почти до самото селце на 2120 стъпки височина, звезда беше към 4 часа след обед, когато се гледаха Николози, без да срещнат туристи през 15-те километра, които ги отделяха от катания, нито бандити, нито вълци или глигани. Оставаше им да изминат още 20 км, докато стигнат, каза инглезе. Звезда стара мярка за дължина, равна на 33 см. Бележка на преводача, колко време ваше превъзходителство желая да останем тук? запита водачът. По възможност по-малко, отговори докторът, за да стигнем до вечера към 9 часа. 40 минути? Добре, 40 минути. Достатъчно време, за да се нахранят набързо в една от двете кръчми на селцето, които издигат малко кулинарното име на ханищата в Сицилия. Това трябва да се каже за чест на трите хиляди жители на Николози, включително просяците, които гъмжат тук. Пърче ярешко месо, плодове, грозде, портокали и нарове, Вино Сан Плачидо от лозята в околностите на Катания. В немалко значителни градове в Италия хотелиерите биха се затруднили да предложат такова нещо. Още преди 5 часа докторът, Петър и водачът изкачиха с мулетата си втория пояс от масива – гористата зона. Не, че дърветата са многобройни, защото дърварите и тук, както навсякъде, се трудят за унищожението на великолепните стари гори, които ще се превърнат скоро само в митологичен спомен но тук таме на кичури или на групи, покрай потоците от лава, накрай пропастите, растат все още буки, дъбове, смокини с почти черни листа. А в малко по-високите местности – борове, ели и брези по самата пепел, смесена с малко хумус, растат кичури папрат, росен и здравец или килими от мъх. Все още растат буки, дъбове. Към 8 часа вечерта докторът и Петър се намираха вече на 3000 метра, границата на вечните снегове. По склоновете на Етна, те са достатъчно обилни, за да могат да задоволят с вода Италия и Сицилия. Тук беше областта на черната лава, пепелта и лапилите, която се простираше отвъд една грамадна пукнатина, обширната елипсовидна котловина, вале дел бове. Трябваше да избиколят нейните стени, Високи от 1000 до 3000 стъпки и образувани от трахитни и базалтови наслоявания, върху които атмосферните условия още не бяха повлияли. Навред се възправяше самият конус на вулкана, където няколко фанерогами звезда едно образуваха тук-там полукълба от зеленина. Този централен хълм, който сам по себе си е цяла планина, пелион върху оса звезда 2, закръгля своето било на 3000... 116 метра над морското равнище. Звезда е едно ботанически термин – явнобрачни растения. Бележка на преводача – звезда 2 2 съседни планини в Тесалия. Когато гигантите се разбунтували срещу Зевс, те поставили Пелион – 1620 м. Върху Оса – 1955 м. За да се покатерят по тях на небето и да се разправят с Зевс. Бележка на преводача, почвата под краката вече трепереше. Трептенията, предизвикани от плутоничната звезда дейност, която нито за миг не дава покой на масива етна, се разнасяха под снежния покров, част от пари вятъра тогаваше още при кратера и ги сваляше понякога до основата на конуса, а градушка от лапили, напомнящи на жежен кокс, падаха по белезникавия килим, където угасваха със свистене. Звезда подземната, скрита дейност на вулканите, се нарича плутонизъм за разлика от вулканизма или вулканичната дейност, която се извършва над земната повърхност, на открито бележка на преводача, температурата беше много ниска, няколко градуса под нулата, и дишането твърде затруднено поради разредяването на въздуха. Туристите се загърнаха по-плътно в пътническите си пълта. Острият вятър, който духаше косо по планината, Грабваше от земята дребни, твърди снежинки и ги отнасяше в пространството. От тази височина, под огнедишащата паст, се съзираха други вторични кратери, тесни сулфатари или мрачни бездни, където хъркаха подземни пламъци. Чуваше се постоянен тътен на засилващ се ураган или на грамаден, свръхнагрят котел в който парата повдига клапаните. Не се предвиждаше никакво изригване и целият подземен гняв се изразяваше само в рева на горния кратер и свистенето на вулканичните гърла, които заеха по конуса. Беше 9 часа вечерта. Небето блестеше с хиляди звезди, още по-ярки на тази височина, поради слабата гъстота на атмосферата. Лунният сърп се къпеше на запад в Еолийско море. Ако планината не беше действуващ вулкан, тук би царувал величествен покой. Стигаме ли вече? Запита докторът. Ето каза инглезе, отвърна водачът. И посочи част от стена с два прозореца и една врата. Тя не беше затрупана от снега поради местоположението си и се намираше на 50 на стъпки вляво или на 428 метра под върха на централния конус. Това беше домът, построен в 1811 година от английски офицери, върху едно плато от лава, наричано пияно дел, лаго звезда, звезда по това време, трябваше да започнат работите, които щяха да превърнат каза инглезе в обсерватория със средства на италианското правителство и общината в Катания. Бележка на автора. Този дом, който наричат и каза етнея, поддържан дълго време за сметка на Г. Джемеларо, брат на учения геолог със същото име, беше наскоро ремонтиран по инициатива на Алпийския клуб. Недалеч стърчаха в мрака развалини от римски происход, наречени кулата на философите. От нея, казва легендата, Емпедокъл се хвърлил в кратера. Човек трябва наистина да е голям философ, за да понесе 8 дни самота в това място и постъпката на прочутия философ от Агридженте е лесно разбираема. Доктор Антекирт, Петър Батори и водачът се отправиха към каза инглезе. Щом стигнаха там, почукаха на вратата, която веднага се отвори. Миг след това, те бяха вече сред своите хора. Тази каза Инглезе се състои само от три стаи с маса, столове, кухненски съдове. Но това е достатъчно, гостите на Етна да могат да си починат, след като са се изкачили на 2885 метра височина. До този момент, опасявайки се малкият му отряд да не бъде открит, Луиджи не бе запалил огън, макар че студът щипеше здраво. Но тази предпазливост не беше вече необходима. Штом Зиро не знаеше, че докторът ще прекара нощта в Каза Инглезе. Затова сложиха в огнището малко дърва, взети от запасите в дърварника. Скоро изкрящият пламък даде топлина и светлина, каквито липсваха до тогава. През това време докторът викна Луиджи на страна и го запита, дали не се е случило нещо, откакто бяха дошли. Нищо, отговори Луиджи. Страхувам се само, че нашето присъствие не е толкова тайно, колкото бихме желали. Защо? защото, ако не се лъжа, от Николози бяхме проследени от един човек, който изчезна малко преди да стигнем основата на конуса. Наистина жалко, Луиджи, това би могло да отнеме на Зироне желанието да дойде да ме улови. А никой ли не се е навъртал около каза инглезе, откакто се свечери? Никой, господин докторе, отговори Луиджи. От предпазливост претърсихме дори развалините на кулата на философите. Абсолютно нищо нямаше. Да почакаме Луиджи, но един човек да стои постоянно на стража пред вратата. Може да се вижда надалече, тъй като нощта е ясна. Важното е да не бъдем изненадани. Нарежданията на доктора бяха изпълнени и когато той седна на едно столче пред огнището, хората му налягаха около него върху нарачи от слама. По едно време Кап Матифо се доближи до доктора. Загледа го без да посмее да заговори. Но лесно беше да се разбере какво го безпокои. Искаш да знаеш какво е станало с план Пескат? Запита докторът. Търпение! Скоро ще се върне, макар че в този момент играе една игра, в която може да бъде обесен. На нашия врат, добави Петър, за да успокои кап матифо за съдбата на малкия му приятел. Един час измина, без нещо да бе нарушило дълбокото безмълвие около централния конус. Никаква сянка не се появи по белия склон пред пиано Дел Лаго. На това се дължеше нетърпението и дори безпокойството, което докторът и Петър не можеха да овладеят. Ако за нещастие беше предупреден за присъствието на малкия отряд, Зироне не би посмял никога да нападне, каза инглезе. Това би означавало провал за него. А трябваше да заловят, ако не е саркани, то поне този негов съучастник и да изтръгнат показания от него. Малко преди 10 часа се чу гърмеж от огнестрелно оръжие на половин миля подказа инглезе. Всички излязоха и почнаха да се взират, но не откриха нищо подозрително. Все пак беше изстрел от пушка, каза Петър. Може би някой ловец на орли или глигани на лов из планината, отговори Луиджи. Да влезем, добави докторът. Защото рискуваме да ни забележат. Прибраха се, но след 10 минути морякът, който пазеше отвън, се втурна при тях. Тревога, извика той. Стори ми се, че видях няколко души ли. Запита Петър. Не, само един. Докторът Петър, Луиджи и Кап Матифо се втурнаха към вратата, като гледаха да останат в сянка. И наистина един човек тичаше като дива коза по потока от стара лава, който минава край платото. Беше сам и с няколко скока се озова в разтворените обятия на Кап Матифо. Беше план Пескат. По-бързо, по-бързо, приберете се, господин докторе, извика той. Всички се прибраха в един миг, вказа инглезе и затвориха вратата. Ами Зироне, запита докторът, какво стана с него? Как можа да се измъкнеш? Трябваше, за да ви предупредя. Няма ли да дойде? До 20 минути ще бъде тук. Толкова по-добре? Не. Толкова по-зле. Не зная как е бил предупреден, че сте предчествувани от една дозина мъже. Сигурно от оня планинец, който ни проследи, каза Луиджи както и да е узнал, е, продължи по Ант Пескат и е разбрал, че му устройвате капан. Само да дойде, извика Петър. Идва господин Петър, но към дозината новобранци, които бяха доведени от Малта, се присъедини остатъкът от бандата му, завърнала се тази сутрин в Санта Грота. Колко са общо тези бандити? Запита докторът. Петдесетина, отговори по Ант Пескат. Положението на доктора и на неговия малък отряд съставен само от 11 моряци, от Луиджи, Петър, Кап Матифо и Пуант Пескат. 16 срещу 50. Беше твърде обезпокоително. Във всеки случай, каквото и да решат, трябваше да стане бързо, защото нападението беше съвсем близко. Но докторът пожела най-напред да узнае от Пуант Пескат всичко, което се бе случило. И ето какво научи. Същата сутрин Зироне се върнал от Катания, където нощувал него именно докторът бе видял да скита из градините на Вила Белини, когато се завърнал в хана на Санта Грота, заварил там един планинец, който го осведомил, че два на десетина души, дошли от различни посоки, заели каза инглезе. Това било достатъчно на Зироне, за да разбере положението. Не той примамваше доктор Антекирт в капана си, а докторът, от когото го бяха предупредили да се пази, го привличаше в своя. Обаче Поант Пескат настоял да нападнат каза Инглезе, като твърдял, че малтийците лесно биха се справили с малкия отряд на доктора. Но Зироне се колебаял какво да реши. Настойчивостта на Пуант, Пескат започнала да му се струва доста странна и той наредил да го наблюдават. Нещо, което бившият акробат веднага забелязал. Накратко казано, Зироне би се отказал навярно да залови доктора при тези несигурни възможности, ако бандата му не се била завърнала към 3 часа следобед. Тогава с 50 души под ръка, той не се подвоумил вече да напусне хана на Санта Грота и да тръгне към каза инглезе. План Пескат разбрал, че докторът и неговите хора са загубени, ако не ги предупреди на време, за да могат да се измъкнат или поне да са готови за отпор. Затова почакал, докато хората на Зироне наближат каза инглезе, защото не знаел къде се намира тя. Открил я по осветените прозорци към 9 часа вечерта, на по-малко от 2 мили по стръмния склон на конуса. И веднага се втурнал към нея. Истрелът, даден от Зироне, същият, който бяха чули в Каза Инглезе, не го засегнал. Със своята пъргавина на клоун, той се озовал скоро извън обсега му и така бе успял да пристигне 20 минути преди бандата. Когато смелият и умен младеж свърши разказа си, докторът му стисна ръката, за да му благодари. След това започнаха да разискват, какво решение е най-подходящо да вземат. Да напуснат Каза Инглезе и да направят опит за оттегляне посред нощ и склоновете на масива, където Зироне и неговите хора знаеха всяка пътечка, всеки заслон, значеше да се изложат на пълно унищожение. Сто пъти по-добре беше да дочакат деня в тази къща, да се укрепят в нея и да се защищават като в бункер, като се развидели, ако им се удаде да се изтеглят, ще го извършат поне на светло и няма да скитат слепешката по склоновете, пресечени от пропасти и сулфатари и така решиха да останат тук и да се съпротивяват. Веднага пристъпиха към приготовленията за отбрана. Най-напред затвориха двата прозореца на каза инглезе и залостиха здраво капаците им отвътре. Забойници щяха да използват празното място между гредите на покрива. Всички, които имаха карабина, бяха снабдени с подвадесети на куршума. Докторът Петър и Луиджи можеха да ги подкрепят с револверите си. Кап Матифо можеше да разчита само на мишците – а Пуант Пескат само на ръцете си. Но може би не бяха най-злева уражените. Изминаха почти 40 минути без никакъв опит за нападение. Дали Зироне се бе отказал от намеренията си да напада, като знаеше, че доктор Антекирт е бил предупреден от Пуант Пескат и не ще може вече да го изненада, но с 50 души под своя заповед и с предимството, че познава местността, той имаше достатъчно изгледи за успех. Внезапно към 11 часа морякът, останал на стража, влезе бързо вътре. Приближаваше се група от няколко души, която се бе разделила, за да обкръжи каза Инглезе от три страни. Четвъртата, по самия склон, не даваше никаква възможност за отстъпление. Щом разбраха тази маневра, заключиха вратата, барикадираха я и всеки зае мястото си при амбразурите с нареждане да не се стреля на празно. През това време Зироне и неговите хора приближаваха бавно, предпазливо, като се прикриваха зад скалите и се стремяха да достигнат хребета на пиано Дел Лаго. На този хребет бяха натрупани големи отломъци от трахит и базалт, предназначени вероятно да предпазват каза инглезе от заснежаване при зимните бури. Като стигнат на това плато, нападателите щяха по-лесно да се втурнат срещу къщата, да изкъртят вратата или прозорците – а после, благодарение на своята многочисленост, да уловят доктора и всичките му хора. Зироне и неговите хора се прикриваха зад скалите, изведнъж отекна изстрел. Между гредите на покрива се понесе лек дим. Един човек падна, смъртоносно ударен. Бандата се оттегли веднага и се притаи зад скалите. Но използвайки нагънатия терен, Зироне я доведе постепенно до самото подножие на пияно дел Лаго – това бе съпроводено от два на десетина изстрела, които светнаха изпод стряхата на каза инглезе и повалиха на снега още двама от обсъдителите. Тогава Зироне даде сигнал за атака. В сцената на още няколко ранени, цялата банда се нахвърли срещу каза инглезе. Вратата бе надупчена от куршуми и двама моряка, ранени през нея, макар и не тежко, трябваше да се отстранят. В този момент битката се разгорещи нападателите успяха да разбият вратата и един прозорец със своите пики и брадви. Хората на доктора трябваше да извършат контранападение, за да ги отблъснат при непрекъсната престрелка от двете страни. Шапката на Луиджи бе пробита от куршум, а без намесата на кап Матифо Петър щеше да бъде убит с пика от един бандит. Но нашият Херкулес беше тук, изтръгна пиката из ръцете на бандита и го повали с един удар. Кап Матифо беше страшен при тази контраатака. 20 пъти се прицелваха в него, но нито един куршум не го засегна. Победата на Зироне означаваше гибел за план Пескат и тази мисъл удвояваше яростта на нашия гигант. Пред такава съпротива нападателите трябваше повторно да отстъпят. Докторът и неговите хора успяха да се приберат в Каза Инглезе и да си дадат сметка за положението. Какви боеприпаси ни остават? запита той. 10-12 куршума на човек, отговори Луиджи. А колко е часът? Едва полунощ. Оставаха още 4 часа, докато се развидели. Налагаше се да пестят мунициите, за да прикрият отстъплението си на разсъмване. Но как да защищават тогава подстъпите и как да не допуснат за вземането на каза инглезе, ако Зироне и бандата му подновят нападението си? Тъкно това и стана след прекъсване от четвърт час, през което време бандитите откараха ранените си зад един поток от застинала лава, разположен като отбранителна позиция. След това, побеснели от оказаната съпротива, разярени от това, че 5-6 техни другари бяха извадени от строя, те пресякоха лавовия поток и разстоянието, което ги отделяше от базалтовата стена, и се появиха на хребета на платото. Никакъв изстрел не ги обезпокои, докато прекосяваха това разстояние. Изироне заключи с основание, че мунициите на обсадените започват да намаляват. Тогава той поведе бандата си. Трябва да признаем, че мисълта да заловят този стократен милионер беше достатъчна да въодушеви тая мафия от злосторници. Устремът им беше този път, такъв, че овладяха вратата и единия прозорец, а биха завзели и къщата с пристъпи. Ако нов залп от упор не бе убил 5-6 души от тях трябваше отново да отстъпят към подножието на платото, но двама моряка бяха ранени доста сериозно и бяха принудени също да напуснат сражението. Още 4-5 куршума. Само това оставаше на обсъдените в каза инглезе. Отстъплението при тези условия, дори посред бял ден, ставаше почти невъзможно. Те чувстваха, че са загубени, ако не дойде някаква помощ. Но откъде можеше да дойде тя? за съжаление не можеха да разчитат, че Зироне и неговите хора ще се откажат от намеренията си. Те бяха все още 40 ма здрави и добре въоръжени мъже. Знаеха, че другите ще престанат скоро да отговарят на изстрелите им. И нападнаха отново. Но изведнъж няколко грамадни блока се претърколиха по склоновете на платото, като скали на някакъв каменопад и смазаха трима души, не успели да отскочат в страни. Няколко грамадни блока се претърколиха беше кап Матифо, започнал да търкаля базалтовите отломки от хребета на пияно Дел Лаго. Но тази защита беше недостатъчна. Пък и скалите щяха скоро да свършат. Оставаше или да се предадат, или да потърсят на всяка цена помощ отвън. Тогава на Пуант Пескат хрумна една мисъл, която не пожела да сподели с доктора, защото той можеше и да не се съгласи с нея. Но е съобщи на Кап Матифо. От разговорите, които бе дочул в хана на Санта Грота, бе узнал, че в Касона има едно отделение стражари, а до Касона можеше да се стигне за един час. И още толкова за връщане. Дали не можеше да предупреди това отделение? Да, но само ако успее да мине през обръча на обсъдителите, за да поеме след това на запад от масива. Трябва значи да мина и ще мина. Си каза Пуан Пескат. Клоун ли съм, дявол да го вземе или не? Изподели с Кап Матифо как смята да потърси помощ. Но промълви Кап Матифо рискуваш. Няма значение. Кап Матифо не би дръзнал никога да се противопостави на Пуант Пескат. И двамата тръгнаха надясно отказа Инглезе към едно място, където имаше натрупан много сняг. След 10 минути, докато борбата между двете страни продължаваше, Кап Матифо се появи отново, пласкайки пред себе си една грамадна снежна топка. После я бутна между скалите, които моряците продължаваха да хвърлят върху нападателите. И тя се търколи по склона, мина през бандата на Зироне и се спря на 50 стъпки зад нея в дъното на малка падина. Полу разчупена от удара, топката се отвори и из нея излезе едно живо, пъргаво, възхитро същество, както план Пескат се наричаше сам. Затворен в тази броня от втвърден сняг, той бе наредил да го изтъркалят по стръмния склон с риск да падне в някоя пропаст. Сега вече свободен се спускаше по пътеката за Касона. Беше 12 и половина през нощта. В този момент, като не виждаше вече план Пескат, докторът се обезпокои да не е ранен и го повика. Замина, каза Кап Матифо. Замина ли? Да, да търси помощ. Как? В топка, и Кап Матифо разказа това, което Плант Пескат бе току-що извършил. Ех, доблесно момче! извика докторът. Смелост, приятели, смелост! Няма да ни надвият тези бандити, и базалтовите блокове продължиха да се търкалят върху нападателите. Но и това средство за защита скоро се изчерпа, като другите. Към 3 часа сутринта Петър, Луиджи и Кап Матифо, следвани от своите хора и взели своите ранени, бяха принудени да напуснат къщата, която падна във властта на Зироне. 20 души от хората му бяха убити, а той все още имаше числен превес. Затова малкият отряд можа да отстъпи само нагоре по стръмния централен конус. Едно напластяване от лава, лапили и пепел, на върха с кратер, т.е. с огнена бездна. Всички се оттеглиха по тези стръмни склонове, като носеха ранените си. От общо 300 метра височина, изкачиха 250 сред серни пари, които вятърът връщаше към тях. Започна да разсъмва и хребетът на Калабрийските планини над източното крайбрежие на Месинския проток, започна вече да просветва. Но при положението, в което се намираха, и настъпването на денят не носеше избавление за доктора и неговите хора. Те бяха принудени непрестанно да отстъпват, да се изкачват по склона, като хъбят последните си куршуми, и дори последните скални отломки, които Кап Матхфу хвърляше със свръхчовешка сила. Мислеха се вече за загубени, когато в подножието на конуса екнаха внезапни гърмежи. В бандата настъпи момент на объркване. И почти веднага тя хукна да бяга по стръмния масив. Познали бяха стражарите, които идваха от касона с поант пескат на чело. Не бе станало нужда смелият младеж да отиват чак до селото. Чули стрелбата, стражарите бяха вече тръгнали и Плант. Пескат трябваше само да ги придружи до каза инглезе. Тогава докторът и неговите другари си възвърнаха над мощието. Превърнат сякаш в лавина, Кап Матифо се спусна върху най-близките бандити, повали двама, не успели на време да избягат и се нахвърли върху Зироне. «Браво, мили Кап, браво!» – извика Пуан Пескат. «Свали го! Накарай го да опре рамене на земята!» «Борба, господа! Борба между Зироне и Кап Матифо!» Зироне го чу и даде със свободната си ръка един револверен изстрел по Пуант Пескат. Пуант Пескат се търколи на земята. Тогава стана нещо страшно. Кап Матиф охвана Зироне за врата и го повлече, без полуодушеният мерзавец, да може да се противопостави на тази хватка. Напразно докторът, който искаше да уловят Зироне жив, викаше на великана да го пощади. Напразно Петър и Луиджи се спуснаха да го настигнат. Кап Матифус и знаеше само едно. Зироне бе ранил, може би смъртоносно по Ант Пескат. И той вече не се владееше, не чуваше и не виждаше нищо. Не поглеждаше дори човешката отрепка, която влачеше. Най-сетне се втурна с последно усилие към един сулфатар и хвърли Зироне в този огнен кладенец. Матифо хвърли Зироне в този огнен кладенец. Доста сериозно ранен, Плант Пескат се бе облегнал до коляното на доктора, който бе прегледал раната му и я превързваше. Когато Кап Матифо се върна при тях, от очите му се лееха едри сълзи. Не бой се, мили Кап, не бой се, нищо ми няма. Промълви по Пескат. Кап Матифо го взе на ръце като дете и всички тръгнаха след него по склона на конуса, докато стражарите преследваха последните бегалци от бандата на Зироне. След 6 часа докторът и неговите хора бяха в Катания, и се завърнаха на борда на Ферато. Пуант Пескат бе настанен в кабината си. Как нямаше да е добре гледан с лекар като доктор Антекирт и болногледач като Кап Матифо, пък и раната, един куршум в края на рамото, не беше много опасна. Оздравяването му беше само въпрос на време. За да го приспи, Кап Матифо му разказваше приказка. Все една и съща. И Пуант Пескат потъваше скоро в дълбок сън. Обаче докторът бе претърпял неуспех, още в началото на своите действия. Не само, че насмалко щеше да попадне сам в ръцете на Зироне, но не бе успял и да залови този приятел на Саркани, за да го накара да издаде тайните си. И то по вина на Кап Матифо. Но можеше ли да му се сърди за това? Макар, че докторът пожела да остане в катание още 8 дни, не успяха да се доберат до никакви сведения за Саркани. Ако той е възнамерявал да срещне Зироне в Сицилия, Проектите му вероятно са се променили, когато е узнал изхода от приготвения капан за доктор Антекирт и смъртта на някогашния си приятел. Затова на 8 септември Ферато отплава с пълна пара към Антекирта, където пристигна много скоро. Тук докторът Петър и Луиджи продължиха да разискват плановете, в които бе съсредоточен целият им живот. Сега трябваше да намерят Карпена, който сигурно знаеше какво е станало с Саркани и Саила Сторонтал за зла беда на испанеца, който бе избягнал от частта на хората от бандата на Зироне, защото бе останал в хана на Санта Грота, щастливата му звезда беше твърде краткотрайна. И действително, 10 дни по-късно, един от агентите на доктора му съобщи, че Карпена бил арестуван в Сиракуза, не като съучастник на Зироне, а за престъпление, извършено преди повече от 15 години, за убийство, извършено в Алмаете, в провинцията Малага, след което бе емигрирал в Ровиньо. Три седмици по-късно Карпена, за когото бе получена екстрадиция, беше осъден на доживот на каторга и изпратен в Марокко, в крепостта Сеута, един от главните наказателни пунктове на Испания. Най-сетне, каза Петър. Един от негодниците е вече в каторга и то до живот. До живот ли? Не, отговори докторът. Андрея Ферато е починал в каторгата, но Карпена няма да умре в нея.